Артър Конан Дойл, лъвската грива, разказва Шерлок Холмс. Тази много странна история стана през лятото на 1907 година. Тогава аз живеех в една малка вила близо до морето. Моят живот беше много спокоен. Готвачът ми и аз бяхме единствените обитатели на къщата и градината. Ние нямахме посетители, освен моя добър приятел доктор Уотсън, идващ често да ме види. На половин миля от моята вила се намираше училището Гейбъл, където Харолд Стакхъртс директорът, и другите учители приемаха студенти и ги подготвяха за различни професии. Между Стак Хърц и Мен съществуваха дружески отношения, и той беше само стар съсед, който някога ме посещаваше в къщи. Един ден на края на юли се появи страшна буря. Вятърът беше много силен и вълните се издигаха високо в подножието на скалите. Валеше цял ден, но вечерта вятърът стихна. Следващата сутрин времето отново беше хубаво. Морето беше спокойно. Беше отлив, но имаше вълни в дълбоката лагуна под скалите. Невъзможно бе да се седи в къщи в такава хубава сутрин и аз реших да направя една разходка по пътеката, която минаваше край брега. На малко разстояние от скалите ме догони Харолд Стакхърц. Какво утро, господин Холмс? Извика той, махайки ръце във възбуда. Много хубаво, отговорих аз. Виждам, че отивате да се къпете, нали? Да, Макфърсън отида да се разхожда под брега преди 15 минути и аз отивам да се присъединя към него. Макферсън беше един от учителите. Той беше млад и много добър пловец, независимо от това, че страдаше от слабо сърце. Аз ще дойда с теб, казах аз. Ние продължихме нататък и внезапно стъкхърц извика. Тук е бил Макферсън. Какво се е случило с него? С изненада извиках аз. Той се е движил като пиян. Младият учител, който се беше появил, като подлодял на няколко крачки по пътеката, внезапно вдигна ръка и с един ужасен вик падна по лице. Ние стремително се втурнахме и го обърнахме по гръб. Той се стараеше да каже нещо, но ние не можахме да го разберем. Най-после той се полуповдигна от земята и отрони няколко думи много неясно. Лъвовата грива – ето всичко, което можахме да разберем. Миг по-късно той беше мъртъв. Стъкхърт стоеше до него вцепенен от ужас, но аз не загубих време и бързо се наведох надолу, за да видя тялото на бедния млад мъж. Той беше облечен само с едно сако и панталони и имаше една монета в обувките на неговите крака. Погледни това стакхърц, хърц, извиках аз, когато свалих палтото от тялото. Тъмно червени линии покриваха гърдите и гърба на умрелия мъж и имаше кръв на неговата долна устна и брадичка. Лицето му беше изкривено от болка. Някой го е бил преди да умре, прошепна Стъкхърц в ужас. Но кой ли е могъл да причини тази жестока смърт? Извиках аз, когато коленичих до тялото. Има ли е той някакви неприятели? Стъкхърц нямаше време да отговори, защото се появи ново лице. Това беше Ван Мардок, учителят по математика. Той беше един висок, мургав мъж, винаги мълчалив и мрачен. Той нямаше приятели и другите учители не го обичаха заради неговия темперамент. Когато Мърдок видя тялото на бедния млад човек, той беше съвсем потресен бедният, извика той. Какво мога да направя? Какво да помогна? Вие не можете да помогнете на умрелия човек, отговорих аз. Но вие можете да ни помогнете. Бяхте ли с него? Можете ли да кажете как живееше? Аз бях закъснял тази сутрин и за това не отидох да се разхождам по брега. Тък му идвам от училище. Какво мога да направя? Изтичайте до полицейския пост и кажете какво се е случило, извика стък Хърц. Аз ще ви чакам тук, когато Мардок замина, аз огледах брега. От мястото, където бях застанал, можах да видя, че той е съвсем безлюден. Аз ще отида да разгледам внимателно брега и пясъка. Казах аз на Стъкхърц и слязох бавно долу на пътя, който водеше към морето. Тръгнах по следите на Макферсън, за да мога да виждам ясно пясъка и те ме заведоха до една скала, от която видях неговата кърпа. Тя беше съвсем суха. Мъжът даже не е влизал във водата, помислих си аз. Той не е измокрил своята кърпа, огледах отново пясъка и се приближих до лагуната под скалата. Видях само Макфърсановите следи. Нямаше никъде други. Всичко наоколо беше мълчаливо. Това е, разбира се, един много странен случай, независимо от това, че фактите са съвсем ясни. Казах си аз, като се завръщах бавно. Макфърсън е бил на пясъка не повече от 15 минути. Той не е влизал във водата, а се е приготвил да се къпе. Не е употребявал своята кърпа, защото тя е съвсем чиста. Никой не го е бил. Защо да умре? Защо? Къде да търсим убиеца? Звезда, звезда, звезда. Когато се завърнах на мястото, където бедният учител лежеше, заварих малка тълпа хора, заобиколили тялото. Селският полицай също беше там. Когато той ме видя, въздъхна с облегчение. Аз ще бъда много доволен да притежавам вашите съвети, господин Холмс. Изпратете за доктор веднага и не позволявайте на никого да го мести казах аз. «В това време ние ще обискираме джобовете на умрелия мъж. Може да намерим нещо, което да бъде от полза за напред». Минута по-късно носна кърпа, джобно нощче и малък кълъв бяха поставени пред мен от полицая. «Това е всичко, господин Холмс», каза той. Аз отворих кълъфа и видях едно листче хартия в него. Разтворих го и прочетох следното. «Аз ще бъда на пясъка. Моди. Да, ние трябва да намерим коя е тази моди Казах на Стъкхърц, когато отново поставих записката в калъфа. Да претърсим стаята на Макфърсън. Може би там ще намерим някои други писма от тази жена. В това време е необходимо хубаво да се огледа мястото в подножието на скалите. Аз сега ще отида до вкъщи и ще се опитам да измисля нещо. Час по-късно Стъкхърц пристигна във вилата ми. Аз намерих четири сериозни писма от госпожица Мот Белами в писалището на Макфърсън, каза той. Изглежда, че те са много добри приятели, господин Холмс. Не можах да ви донеса тези писма. Как мислите дали те са се обичали? Няма съмнение за това. Не можах да разбера защо младата лейди е искала да срещне Макфърсън на пясъка, където има обикновено много хора. Само случайно никой от неговите ученици не е бил там тази сутрин. Имало ли е такъв случай? Попитах аз. Стъкхърт спомисли за момент. Сега си спомних, че господин Мърдок им даде работа по време на закуската, каза той. И те не можеха да отидат, преди да я свършат. Аз бях разбрал, че Макфърсън и Мърдок не са добри приятели, споменах аз. Не, не, те бяха в дружески отношения. Но аз си спомням, че вие ми бяхте казали нещо относно спора им за едно куче, което принадлежало на Макфърсън. Мърдок имаше лош характер и го беше изхвърлил през прозореца. Това беше отдавна, отговори Стък Хърц. Не, не, казвам ви, те действително бяха приятели. Добре, предполагам, че са били. Сега, какво знаете за момичето? Познавал ли го е той? Всички я познават, защото тя е много красива. Но коя е тя? Тя е дъщерята на стария Том Белами. Той и неговият син, Уилям, са собственици на всички лодки в тази област. Той беше рибар, но сега е състоятелен човек. Те живеят в село Фулуарт. Тогава да отидем там веднага, извиках аз. Това посещение може да ни помогне да разкрием мистерията за смъртта на Макферсън. Той беше много познат в този край. Ако видим нещо в тях, ще можем да се натъкнем на повода за престъплението и ще помогнем да се открие престъпникът. След половин час ние пристигнахме в селото. Това е къщата на Белами, каза Стъкхърц. Не е лошо за човек, който е започнал без нищо. О, погледнете тук. В този момент вратата на къщата се отвори и един висок мъж излезе оттам. Беше Мърдок, учителят по математика. Здравей! Поздрави го, Стъкхърц. Мърдок кимна с глава и продължи нататък но директорът го спря. «Къде отивате вие?» – попита той. Лицето на на Мърдок почервеня. «Това е моя лична работа, господине, и аз няма да ви отговоря нищо», – каза той. Чувайки това, Стак Хърц излезе вън от себе си. Това не е за първи път, господин Мардок, да ми отговаряте така грубо, но този път ще бъде последен. Вие ще напуснете училището толкова бързо, колкото е възможно, просъска той сърдито. Това беше и моето желание, отговори Мардок хладно. Днес изгубих единствения си приятел, който имах тук. С тези думи учителят по математика продължи пъти си. Това е невъзможен човек, извика стък Хърц. Странно е, че той ни напуска така бързо след смъртта на Макферсън, казах аз замислено. Добре, хайде да влизаме. Господин Белами трябва да е вкъщи. Може би той ще хвърли светлина върху тази история. Бащата на Мод беше човек на средна възраст с червена брада. Той изглеждаше доста сърдит, когато ние го посетихме. Аз не мога да ви кажа нищо за тая работа, промърмори той. Мот няма майка и моят син, и аз сме само като настойници. Ние не обичаме тези писма и срещи. Младият господин нямаше да се ожени за нея. В този момент Мот влезе в стаята и с широко отворени очи застана до вратата. Тя действително беше красива. Аз знам всичко, господин Стакхърц, каза тя спокойно. Мърдок беше преди малко тук и ми разказа всичко. Действително ще ви кажа всичко, за да помогна на криминалната полиция да намери престъпниците. Аз ти казах мод да не се месиш в тая работа, ядосано извика нейния брат, влизащ в стаята с почервеняло от гняв лице. Това е моя работа, Уилям, каза сестра Моряско. Тогава тя се обърна към мен. Аз ще направя всичко, за да ви помогна. Само намерете престъпниците, господин Холмс. Защо вие казвате престъпниците? Запитах аз. Нима мислите, че те са няколко? Фит Рой, Макфърсън, беше много храбър и силен, независимо от това, че имаше слабо сърце. Никога един човек не би могъл да го пребие до смърт. Ако вие действително искате да ни помогнете, госпожице Мод, казах аз. Не бихте ли могли да ни разкажете нещо за бележката, която намерихме в джоба на умрелия? Не, това не е тайна, отговори Мод. Ние искахме да се оженим но решихме да пазим в тайна известно време нашето решение. Защо не ми каза нищо за това? Извика нейния баща. Вие бяхте винаги против Макфърсън, рече тя. Аз не можех да ви говоря за него. Доколкото се касае до срещата на пясъка, тя е в отговор на това. С тия думи момичето извади една бележка от джоба си и ми я подаде. Тя беше къса, моя скъпа. Старото място на пясъка след залязването на слънцето във вторник. Фъма, вторник е днес промълви мод и нейните хубави очи се изпълниха със сълзи. Аз погледнах плика. Тази бележка не е пускана по пощата. Кой ви я донесе? Този въпрос няма никакво отношение към случилото се и аз няма да ви отговоря. Изрече мод спокойно, но твърдо. Мислите ли, че Макферсън имаше някакви неприятели? Запита Стък Хърц след един миг на мълчание. Нямам никакви причини да мисля така, отговори тя. Още един въпрос, ако обичате, добавих аз. Беше ли господин Мърдок един от вашите поклонници? Момичето се изчерви. По едно време и аз мислех така. Но всичко свърши, когато той разбра, че Макфърсън и аз се обичаме. Ван Мърдок е много странен човек, казах на Стъкхърц, когато напуснахме къщата. Аз трябваше да разбера, че може да очакваме изненади от него. Ние трябва да се опитаме да намерим повече сведения за неговия характер и живот. При първия удобен случай обискирайте неговата стая така, че той да не може да разбере. Мина една седмица, но събитията не се изясниха. Ние претърсихме стаята на Мърдок без никакъв резултат. Ходих на брега няколко пъти, премисляйки всички детайли отново и отново, но без някакво ново заключение. Не видях нещо, което може да изясни мистерията за смъртта на Макфърсън. Даже моето въображение не можеше да ми помогне в този случай. И тогава узнах за кучето. Една сутрин моята стара прислужница влезе в стаята с закуската. Тя изглеждаше много изплашена. Чухте ли за кучето, господарю? попита тя. Какво куче? отвърнах аз, гледайки я с изненада. Кучето на господин Макфърсън. Да, и какво е станало? Животното бе намерено, умряло, на пясъка на същото място, където почина неговият господар. На същото място. Тези думи се забиха в паметта ми. На същото място, си казах на ум. Защо този пясък е така фатален? Възможно ли е? Една идея се беше появила бавно в главата ми. Привърших бързо закуската си и няколко минути по-късно бях на път за Гейбълс. Намерих Стъкърц в неговото училище. Какво щастие, че ви виждам, скъпи Холмс, рече той, когато ме видя. Имам нещо за вас. Двама от нашите ученици намерили тялото на маквърсановото куче близо до подножието на скалата рано сутринта и го донесоха вкъщи. Моята економка ми разказа това, отговорих аз. Искам да видя тялото. Къде е то? Положено е на могилата, каза Стъкърц. Елате да го разгледаме! Ние прегледахме тялото на кучето много внимателно. То беше съвсем в кученясало и лапите му бяха странно изкривени. Кучето е било дълго време в агония, помислих си аз. От училището отидох на пясъка и се приближих към скалата близо до лагуната. Мястото беше пусто и нямаше никакви следи от живот. Видях малки кучешки стъпки около скалата. Дълго стоях на това смъртоносно място, мислейки усърдно. Струваше ми се, че съм близо до разрешението на мистерията. Най-после станах и тръгнах бавно към вилата си. Неочаквано в мен като мълния се появи една мисъл. В двора се запътих направо към чердака, пълен с всички видове стари книги. След известно време намерих това, което исках и отидох в стаята си с една малка книжка. Тази нощ си легнах да спя много късно. Звезда, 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 рано на следващото утро бях на крака и се готвех да отида на пясъка, когато пристигна полицейския инспектор. Извинете, че ви безпокоя, господине, каза той, но искам да имам вашето мнение. Въпросът е, трябва ли да проведа арест или не? Вие говорите за господин Мърдок. Имате ли нещо против него? Да, господине. Всички факти говорят против него. Защо той си отиде толкова бързо? Ако той не е убил Макферсън, то кой ли е направил това? Ако вие искате моето мнение, инспекторе, казах аз. Мога да ви кажа, че няма достатъчно основание за това. Съветвам ви да почакате малко. Може би след половин ден ще хвърля малко светлина върху тази странна история. Бих искал да прочета вашите мисли, господин Холмс. Може би престъпниците са Белами и неговият син. Те не обичаха бедния Макфърсън. Не, аз не ще ви кажа нищо, докато не съм напълно сигурен, казах със смях. Сега, инспекторе, всеки вече може да гледа собствената си работа. Елате тук към Нямах време да довърша моето предложение, защото вратата се отвори и Иван Мардок влезе в стаята. Стакхърц Хърц влезе след него. Лицето на Мардок беше смъртно бледо. Неговите дрехи бяха в безпорядък и той едва се държеше на краката си. «Бренди!» – изпъшка той и седна на дивана. «Бързо му дайте малко, Бренди!» – извика Стък Хърц, или той ще умре. След Брендито Мардок се почувства малко по-добре. Той свали смачително изпъшкване своята риза и ние видяхме червени линии по целия му гръб. За Бога масло, опиум и морфин, извика той. Това страдание е непоносимо. Беше невъзможно да се попита за нещо нещастния човек. Ние направихме каквото можахме, за да му помогнем, и няколко минути по-късно той потъна в тежък сън. Тогава Стъкхърц се обърна към мен. Той беше пребледнял като мъртвец. Какво е това, господин Холмс? Попита той. Какво е това? Къде го намерихте? Запитах на свой ред аз. Долу на пясъка. Точно където умря Макфърсън. Аз мисля, че случая с Марток е подобен, обаче неговото сърце не е така слабо, както сърцето на приятеля им. А видяхте ли го във водата? Аз бях доста далече от лагуната, когато чух неговия вик. Той не беше във водата, но беше до нея. Втурнах се към него, помогнах му да облече дрехите си и го доведох тук. О, Шерлок! Разбирате ли нещо от тая ужасна мистерия? Аз мисля, че мога да я изясня, Стакхърц, проговорих аз. Ти и инспекторът ще дойдете сега, с мен на пясъка, и ще се опитам да ви доставя убийца. Оставяйки мърдок под опеката на моята прислужница, ние се затекохме към пясъка. Приближихме се до фаталната лагуна и аз тръгнах бавно покрай водата. Моите приятели ме наблюдаваха в мълчание. По-голямата част от лагуната беше тиха и спокойна но водата под скалата бе 4 или 5 крачки дълбока. Аз се разхождах само по линията на скалата, по край лагуната и гледах внимателно във водата под мен. Внезапно видях нещо, което изтръгна от мен радостен вик. Стъкхърц, инспекторе, гледайте! Ето лъвската грива! Възкликнах аз. Странният предмет, който забелязах, действително приличаше на сноп разбъркани коси, сякаш грива на лъв. Той лежеше на един издатък на скалата, на три крачки под водата, странно колебаещо се същество с дълги жълти и сребърни разпуснати коси. Бързо, стъкхърц, един камък, извиках аз. Ние ще сложим край на този убиец. Имаше едно голямо парче от скалата близо до нас. Ние го хвърлихме във водата и то падна направо върху ужасното животно. Гъста маслена пяна плисна от него под камъка и се издигна бавно на повърхността. Какво е това, господин Холмс? попита инспекторът. Аз познавам животинския свят в страната много добре, но никога не съм виждал такова нещо. Възможно е бурята да го е прехвърлила от морето, отговорих аз. Ако вие дойдете с мен до моята вила, аз ще ви кажа повече за това същество. Половин час по-късно ние влязохме в моята стая. Мардок се чувстваше по-добре, и ние видяхме, че той беше вън от всякаква опасност, без да се гледа на това, че страданието му беше много силно. Аз не мога да си обясня какво ме нападна на брега. Почувствах внезапно една ужасна болка, когато бях на края на водата. И тогава предполагам, че съм паднал долу. Тази книга ще ви разкаже нещо за мистерията на лъвската грива, казах аз, вземайки една малка книга от масата. Ще ви разкажа всичко за това същество, което е наречено си енеят По-опасно е да се допреш до неговите коси, отколкото да станеш храна на кобра. Ако видите във водата една разрошена маса от жълти коси, които приличат на жълта грива, припомнете си, че това е сияня цаилата. Това съберете всичките си сили, ако ви е мил животът. Аз отворих книгата. Авторът, прочут пътешественик, описва това ужасно животно с пълно познание. Слушайте какво ще ви прочета от тази книга. Животното излъчва жълти невидими нишки на една дистанция от 15 крачки. Те достигат до кожата и я правят на червени ивици. Които преминават през нервите и спират сърцето. Ето книгата, инспекторе. Вие ще намерите всичко това, описано тук. Това е причината за смъртта на бедния Макферсън, замислено каза Стак И краят на нашите отношения, продължи Мърдок. Не, не Мърдок, обадих се аз. Само по причина на иска за вашия арест, намерих следите. Но как научихте вие това? Аз чета някои книги по биология, и паметта ми е доста силна. Така когато научих последните думи на Макферсън за лъвската грива, бях сигурен, че знам нещо за това. И така внезапно си спомних за тази малка книга. Сега, когато съм свободен от подозрения, каза Мардок, мога да ви кажа една или две думи за обяснението на това, което знам, че мислите за мен. Истина е, че аз обичах Мод, но когато видях, че тя обича моя приятел Макферсън, моето желание беше да бъдат щастливи. Те ми се доверяваха и аз носех техните бележки. Аз си казах първи за смъртта на Макфърсън, защото исках да направя това колкото е възможно по-нежно. Това е всичко. Стъкхърц стисна неговата ръка. Елате с мен, Мърдок, изрече той сърдечно. В бъдеще ние ще се разбираме още повече. Добре, все едно, вие се справихте с тази мистерия, господин Холмс. Промълви инспекторът, когато Мърдок и Стъкхърц напуснаха стаята. Това е прекрасно, аз се засмях и ударих с ръка главата си. Не, не, инспекторе. Аз бях много бавен в началото. Понеже кърпата беше чиста, мислех, че мъжът не е бил въобще във водата. Така не помислих за едно нападение от страна на едно водно животно. Сиянеят илата на смалко не ме уби. Артър Конан Дойл, бившият търговец на бои. Тази сутрин Шерлок Холмс бе настроен меланхолично и философски. Подобни резки промени не бяха нещо необичайно за жизнената му и деятелна натура. Видя ли го? Попитаме той. Кого? За стареца, който току-що излезе, ли говориш? За него, разбира се. А, видях го. Разминахме се на вратата. И какво впечатление ти направи? Нищожен и жалък, направо смазан човечец. Така е, отсън. Жалък и нищожен. Но нима целият ни живот не е жалък и нищожен? И нима съдбата на този нещастник не е съдбата на цялото човечество в умален размер? Всички ние се стремим към нещо. Дори постигаме нещичко. И какво в края на краищата остава в ръцете ни? Някаква сянка или още по-лошо страдание. Клиент ли ти е? До някъде може и така да се каже. Изпратили са го при мен от Скотланд Ярд. Нали знаеш, понякога се случва учените доктори да изпратят неизлечимо болните си пациенти при някой знахар. Те разсъждават така. След като не могат да направят нищо повече, каквото и да се случи, състоянието на пациента няма да се влуши повече. Но какво е станало с него? Холмс взе от писалището си една доста омърлена визитна картичка. Джошуа Амбърли твърди, че бил младият съпритежател на фирмата Брикфол и Амбърли, производители на всякакви материали за художници. Можеш да видиш тези имена отпечатани върху кутиите с бои. Амбърли натрупал известно състояние и като навършил 61 години, излязал в пенсия, купил си къща в Льюишъм и се настанил там за заслужен отдих, подир дългите години непрекъснат труд ще речеш, очаквали са го спокойни и осигурени старини. Да, наистина. Холмс вдигна някакъв плик и се загледа в бележките, нахвърлени на гърба му. Прекратил дейността си през 1896 година. В началото на 1897 година встъпил в брак с жена с 20 години по-млада от него. При това хубавичка, освен ако снимката не лъже. Материална осигуреност, женичка без грижие, всичко изглеждало като помет и масло. И ето не са минали и две години от тогава, а както сам имаше възможност да се увериш, се е превърнал в най-нищожното и окаяно създание под слънцето. Но какво се е случило? Вечната история – Уотсън. Вероломният приятел и вятърничевата съпруга. Изглежда, въпросният Амбърли цял живот се е увличал по едно единствено нещо – игра на шах. Недалеч от къщата му в Люибгъм живеел някакъв млад лекар, също запален шахматист. Записал съм името му доктор Рей Ернест. Въпросният Арнест често гостувал в дома на Амбърли и естествена последица от това били близките отношения, които се породили между него и госпожа Амбърли, защото трябва да се съгласиш, че злощастният ми клиент не притежава нито кой знае колко привлекателна външност, нито пък някакви скрити добродетели. Та миналата седмица тези двамцата заминали в неизвестна посока. Не само това, ами невярната съпруга отнесла като личен багаж и едно куфарче, в което старецът държал значителна част от спестяванията си. Дали ще можем да открием бегълката? Дали ще можем да върнем парите? Като погледнеш, проблемът е банален. Но за Джошуа Амбърли този банален проблем е от жизнено важно значение. Какво мислиш да предприемеш? Ех, драги ми Уотсън, както седят нещата, въпросът по-скоро трябва да бъде какво ще предприемеш ти. Стига. Разбира се, да бъдеш така добър да се съгласиш да заемеш моето място. Знаеш, че съм изцяло ангажиран със случая с двамата копски старейшини и тък му днес очаквам да настъпи развръзката. Наистина не разполагам с никакво време да се разкарвам до Люишам, а много добре ти е известно колко важно е уликите да се открият на време. Възрастният човек много настояваше да се заема лично и да отида там, но все пак успях да му обясня в какво затруднено положение се намирам. Сега той е готов да посрещне заместника ми. Знаеш, че съм на твое разположение. Отговорих. Само да си призная, не виждам каква полза ще има от мен, при все, че ще направя всичко, което е по силите ми. И така, в един прекрасен слънчев, следобед заминах за Люишам, без дори да подозирам, че след по-малко от седмица събитията, в които бях въвлечен, ще се разискват с неизчерпаемо любопитство в цяла Англия. Когато се върнах на улица Бейкър, за да дам отчет за пътуването си, бе късна вечер. Холмс бе отпуснал суховатото си слабо тяло в дълбокото кресло, а от лулата му бавно се издигаха колелца дим. Цялата стая бе наситена с аромата на силен тютюн. Клепачите на приятеля ми бяха лениво притворени, сякаш бе задрямал, но достатъчно бе да спре разказа си за миг или да допусна някаква неточност. И клепките мигновено се повдигаха и две сиви очи, бляскави и остри, като рапири, ме пронизваха с изпитателния си поглед. Имението, в което живее господин Джошуа Амбърли, се нарича Раят. Започнах да разказвам. Струва ми се, че то ще предизвика интереса ти, Холмс. Напомни изпаднал аристократ, принуден да се смеси с презряното простолюдие. Виждал си и то неведнъж подобни места с еднообразни тухлени къщички, застроени по унилите провинциални улици. И изведнъж сред всичко това. Малък остров на отколешна култура и уют. Съзираш тази старинна къща, заобиколена от висока, напечена от слънцето стена, обрасла с лиши и покрита с стена която. Стига речни отклонения, Уотсън, безцеремонно ме прекъсна Холмс, висока тухлена стена и толкос. Точно така. Нямаше и да се досетят, че това е раят. Ако не бях попитал някакъв човек, който се мотаеше по улицата и пушеше. Има причина да ти обърна внимание на него. Беше висок, чернокос, с големи мустаци, и стойка на военен. В отговор на въпроса ми кимна и ме изгледа много особено, едва ли не изпитателно. Припомних си този поглед малко по-късно. Едва бях минал през портата, когато забелязах господин Амбърли да бърза насреща ми по алеята. Бях го зърнал мимоходом, но ми бе направило впечатление, че в този човек има нещо странно. А сега, когато го видях на дневна светлина, външността му ми се стори още по-чудновата. Аз също се постарах да я проуча, разбира се, но все пак ще ми бъде интересно да чуя и твоите впечатления. Рече Холмс, стори ми се буквално правит от грижи. Прегърбане сякаш мъкне тежък товар и въпреки това съвсем не е толкова немощен, колкото изглежда на пръв поглед. Има рамене и гръден кош на великан, но този мощен торс се крепи на тънки дълги крака. Кожата на лявата му обувка е някак набръчкана, а на дясната е съвсем гладка. Не ми направи впечатление. На теб не е, но аз забелязах, че този човек има изкуствен крак. Продължавай нататък. Освен това, бие научи един кичур посивяла коса, стърчащ изпод вехтата сламена шапка, както и свирепото изражение на лицето му, прорязано от дълбоки бръчки. Много добре, отсън, и какво научи от него? Най-напред започна да ми разказва на дълго и на широко историята на злощастията си. Двамата крачехме по алеята и аз, естествено, се оглеждах внимателно. Не бях виждал толкова зле поддържано имение. Градината е съвсем запусната очевидно никой не се грижи за нея. Всичко расте, както дойде, подчинявайки се на волята на природата, а не на умението на градинаря. Умът ми не побира как една стопанка на място ще търпи подобно нещо. Къщата също е занемарена до крайна степен. Очевидно горкият човек сам разбира това и дори се опитва да оправи нещата, колкото може. В средата на салона имаше голяма кофа с зелена боя, а в лявата ръка той държеше дебела бояджийска четка. Навярно, преди да дойда, беше боядисвал вратите и прозорците. Отведеме в неприветливия си кабинет, където дълго разговаряхме. Разбира се, беше много разочарован, че не си отишъл ти самият. Е, всъщност и не очаквах да дойде. Откъде на къде ще се занимава с незначителна личност, като мен. Пък и след тази тежка финансова загуба нима бих могъл да привлека вниманието на знаменитост от ранга на самия Шерлок Холмс, рече той. Увери го, че финансовата страна на нещата в случая няма никакво значение. Няма, разбира се, господинът се занимава с тези неща заради самото изкуство, продължи Амбърли. От артистична гледна точка, моят случай ще заинтересува негова милост с възможността да изучи човешката природа. Нали така, доктор Уотсън, такава черна неблагодарност не се среща всеки ден. Та аз не съм отказал да изпълня нито една нейна прищявка. Нима на друга жена са й угаждали така? Ами онзи млад човек, та той ми беше като син. Чувстваше се тук като у дома си. И вижте само как се отнесоха двамата с мен. Ах, доктор Уотсън, в какъв страшен, в какъв ужасен свят живеем. Старецът продължи да си излива душата все в този дух близо цял час, а може би и повече. Както изглежда, изобщо не е бил забелязал каква интрижка се завързва под носа му. Двамата са съпругата му живеели съвсем усамотено. Само една прислужничка идвала през деня и си тръгвала при вечер в 6. В оня паметен ден старият Амбърли, като искал да създаде някакво развлечение за жена си, бил купил два билета за хаймаркетския театър, две места на балкона. В последния миг съпругата му се оплакала от силно главоболие и отказала да излезе. Амбър ли трябвало да отиде самичек? Както изглежда, несъмнено говори истината, тъй като ми показане използвания билет за жена му. Любопитно, извънредно любопитно, подхвърли Холмс, чийто интерес към случая явно нарастваше. Моля те, Уотсън, продължавай. Намирам разказа ти за наистина завладяващ. Ти видя ли със собствените си очи този билет? А дали случайно не си запомнил и номера на мястото? Запомних го, разбира се, отговори му с известна гордост. 31-во място. Това беше моят номер в училищния дневник. Затова веднага го запомних. Отлично, Лодсън. Следователно, нашият познайник е трябвало да седи на мястото с номер 30 или 32. Е да, така излиза, съгласих се, макар и до някъде озадачен. При това наред Б. Чудесно. И какво още ти разказа този господин? Показа ми своята, както самия я нарече, съкровищничка, а тя всъщност е истински трезор. Съвсем като банковите, с желязна врата и железни кепенци на прозорците. С една дума, взети са всички предпазни мерки срещу кръци, както твърдеше моят домакин. Обаче жената вероятно е имала копия от ключа и двете гълъбчета между другото са отмъкнали към 7000 лири в брой и ценни книжа. Ценни книжали? Интересно как ли възнамеряват да ги обърнат в пари? Амбърли каза, че вече оставил на разположение на полицията списък на тези ценни книжа. И се надява, че двамата мошеници няма да могат да ги продадат. Върнал се от театъра към полунощ и намерил трезора опразнен, вратата и прозорецът били широко отворени. От бегалците нямало и следа нито писмо, нито някакво друго известие. От тогава до днес ни вест, ни кост от двамката. е забавно алармирал полицията. Холмс се позамисли. Казваш, че боядисвал. Какво по-точно боядисваше? Коридора. Но вече бе минал вратата и дървенията на стайчката, за която ти разказах. А не ти ли се струва, че това е малко странно занимание в неговото положение? Е, човек трябва да се захване с нещо, за да се разсее, така поне ми обясни той. Няма съмнение, че да си боядисваш къщата, когато женати ти току-що е избягала, е доста странен начин за растуха. Но той изобщо си е странен човек. В мое присъствие на къса на малки парченца една нейна снимка, разкъса я яростно в пристъп на безумие, като крещеше. Не искам никога вече да виждам проклетата и физиономия. Нещо друго, Лотсън. Да, има още нещо, което особено ме порази. На гара Блекхит се бях качил на влака за Лондон и когато вече тръгвахме, Видях някакъв човек да скача в съседния вагон. Холмс, ти поне знаеш, че имам набито око за лица. Без всякакво съмнение, беше он е същият висок брюнет, когато помолих на улицата да ме опъти. След това го видях на Лондонския мост, а после го загубих в тълпата. Но съм сигурен, че ме следеше. Няма съмнение, няма съмнение, извика Холмс. Висок брюнет с големи мустаци, казваш, и стъмни слънчеви очила. Холмс, ти си истински магиосник. Не съм ти казал, че носеше тъмни слънчеви очила, но наистина беше така. И масонска игла за вратовръзка. Холмс. Елементарно, драги Уотсън. Но нека по-добре да се заловим с това, което има непосредствено отношение към нашата работа. Трябва да призная, че този случай, който в началото ми изглеждаше толкова абсурдно прост, та направо не ми се искаше да си губя времето с него, с всяка изминала минута придобива съвсем друг характер. Вярно, по време на пътуването ти си пропуснал да забележиш най-важните неща, но дори онова, което е привлякло вниманието ти, навежда на сериозни размишления. Какво не съм забелязал? Не се засягай, любезни приятелю. Нали знаеш, че съм съвсем безпристрастен? Никой друг на твое място не би изпълнил задачата си по-добре. Малци не биха постигнали подобни резултати. И все пак си пропуснал някои съществени подробности. Например, какво мнение имат съседите за този Амбърли и съпругата му? Това несъмнено е важно. Какво мислят за доктор Ернест? Дали наистина е веселият лотарио отчаяният дженкар? При твоето вродено обаяние, Уотсън, всяка жена ще ти бъде естествен помощник и сътрудник. Така де, какво мисли по въпроса пощеджийката или булката на зързавачията? Като нищо си представям, как шепнеш някакви умилни глупости в ухото на младата келнарка от синята котва а в замяна получаваш полезни и сигурни сведения. Ето какво си могъл да научиш, а си го пропуснал. Все още мога да го направя. Вече е направено. Благодарение на телефона и с помощта на Скотланд Ярд, обикновено успявам да науча най-главното, без да напускам стаята си. Освен това, сведенията, които получих, потвърждават разказа на нашия старец. В градчето той се ползва с репутацията на истински скъперник, а също и на строг и взискателен съпруг. Това, че е държал значителна сума пари в така наречения си трезор, е самата истина. Както е вярно, и това, че доктор Ернест, млад Ерген, е играл с Амбърли Шах, а с жена му, вероятно по-други игрички. Всичко това изглежда от ясно по-ясно и човек ще си помисли, че няма какво повече да се говори. Но все пак, все пак, тогава къде е проблемът? Вероятно в моето въображение. Е, какво пък, нека си остане там, Уотсън а ние двамата степ да избягаме от сивото всекидневие през страничната врата на музиката. До вечера в Албърт Хол ще пее Карина и още имаме време да се преоблечем, да хапнем и после да се наслаждаваме на музиката. Сутринта стана храно, но остатъците от препечени филийки и две празни черупки от яйца свидетелстваха, че приятелят ми бе станал още по-рано. На масата намерих на бързо надраска на бележка. Драги Отсън, трябва да проуча още едно-две неща. Отнасящи се до господин Джошуа Амбърли. Когато свърша с тази работа, спокойно можем да смятаме случая за приключен. Или може би не. Само ще те помоля да бъдеш на разположение някъде към 3 часа, тъй като не е изключено да ми потребваш. Ше.ха. През целия ден не видях Холмс, но в уречения час той се върна. Сериозен, огрижен, издържан. В такива моменти беше по-добре, изобщо да не го закачам. Амбърли още ли не е дошъл? Не. Ще дойде. Очаквам го. И наистина не се наложи да чакаме дълго. Скоро възрастният човек се появи с разтревожено и объркано изражение на неприветливото си лице. Току-що получих телеграма господин Холмс. Нищо не разбирам от нея. Той подаде бланката на Холмс, който прочете на глас. Елате незабавно тук. Мога да ви предоставя сведения относно неотдавнашната ви загуба. Елман, домът на викария. Изпратена е в 2 и 10 от Литъл Пърлингтън, отбеляза Холмс. Литъл Пърлингтън, доколкото си спомням, се намира в Есекс, недалеч от Фринтън. Е, няма какво да се прави, ще трябва да тръгнете веднага. Очевидно телеграмата е изпратена от отговорен човек, местния викари. Къде е моят Крокфорд, справочникът за свещенослужителите? А да, ето го. Я да видим. Д.Ж. К. Елман, магистър по изкуствата, местоживеене Мосмур, Литъл Пърлингтън. Уотсън провери разписанието на влаковете. Има един, който тръгва в 5 и 20 от улица, Ливърпул. Чудесно! Най-добре е ти да отидеш с него. Може да има нужда от помощ или от съвет. Очевидно се приближаваме към развръзката на тази история. Ала нашият клиент нямаше никакво желание да ходи където иде. Това са пълни глупости, господин Холмс. Опана се той. Откъде този човек може да знае за случилото се? Ще бъде чиста загуба на време и пари. Нямаше да ни изпрати телеграмата, ако не му беше известно поне нещо. Незабавно му телеграфирайте, че пристигате. Нямам никакво намерение да ходя там. Лицето на Холмс придоби сурово изражение. Това ще направи възможно най-лошото впечатление както на полицията, така и на мен самия. Господин Амбърли, ако не се възползвате от толкова очевидна следа, която на всичкото отгоре сама ви пада в ръцете и откажете да тръгнете по нея, можем да си помислим, че не сте заинтересуван от успешния изход на това разследване. Това предположение сякаш ужаси нашия клиент. Мили Боже, щом така гледате на нещата, ще тръгна, извика той. В първия момент изобщо не допусках, че някакъв пастор може да знае каквото и да е за цялата тази работа. Но след като смятате, че да, смятам, много значително отговори Холмс, което реши въпроса и ние с господин Амбърли тощ час потеглихме. Преди да излезем от стаята, Холмс ме дръпна и ми даде някои напътствия, което показваше, че отдава голямо значение на това пътуване. Гледай на всяка цена да замине, прошепна настоятелно той. Ако го изгубиш от поглед или реши да се върне, тичай до най-близкия телефон и кажи само. Офейка, така ще уредя нещата, че незабавно да ми предадат където и да съм. Никак не е лесно да се стигне до Литъл Пърлингтън, тъй като селцето е разположено на някакво разклонение на железопътната линия. Спомените ми за това пътуване не са от най-приятните. Беше ужасна жега, влакът едва-едва пълзеше, моят спътник бе кисел и мълчалив, и ако случайно отвореше уста, то беше само за да направи някоя язвителна забележка за безсмислеността на пътуването, в което се бяхме впуснали. Когато най сетне пристигнахме на малката гара, трябваше да изминем още две мили, докато се доберем до дома на викария където някакъв представителен, достолепен и в известен смисъл надут свещеник ни прие в кабинета си. Телеграмата, която бяхме изпратили, лежеше на писалището му. Е, джентлмени, с какво мога да ви бъда полезен? Попита той. Дойдохме тук в отговор на вашата телеграма. Обясних аз. Моята телеграма ли? Не съм изпращал никаква телеграма. Става дума за телеграмата, която изпратихте на господин Джошуа Амбърли за неговата съпруга и парите му. Ако това е някаква шега, тя е съвсем неуместна, произнесе викарият сърдито. Нито съм чувал за джентлмена, чието име споменахте, нито съм изпращал телеграми на някого. Нашият клиент и моя милост се спогледахме изумени. Вероятно има някакво недоразумение, казах. Да не би тук случайно да има два дома на викария. Ето, вижте телеграмата. Подписана е от Телман. А като обратен адрес е посочен домът на викария. Домът на викария е един единствен, уважаеми господине както и самият викарий, е един единствен. А за тази телеграма заявявам отговорно, че е най-гнусна и отвратителна фалшификация, чийто происход непременно трябва да бъде разследван от полицията. До тогава не виждам причина да си губим времето с празни приказки. И така господин Амбърли и моя милост отново се озовахме край пътя, минаващ през сълцето, което определено ми се стори най затънтаното кътче в цяла Англия. Тръгнахме към почтенската станция. Но тя се оказа затворена. В хотелчето до гарата намерих телефон и успях да се свържа с Холмс, който беше очуден не по-малко от нас, като научи какъв е бил резултатът от нашето пътуване. Много странно, повтаряше далечният глас в слушалката. Наистина съм много изненадан. Е, скъпи ми Уотсън, май по това време няма обратен влак за Лондон. Ето че, без да искам, те да обрекох на една кошмарна нощ в някаква провинциална странна приемница. Нищо, Уотсън, не се притеснявай поне ще се озовеш, макар и за кратко, в обятията на майката природа. Ще прекараш нощта с природата и с Джошуа Амбърли и ще можеш до край да се насладиш на общуването си с тях. И преди връзката да прекъсне, чух сухия му смях. Съвсем скоро се уверих, че славата на Скаперник, с която се ползваше моят спътник, съвсем не бе незаслужена. Първо негодуваше колко скъпо ще ни излезе пътуването и настоя да пътуваме в трета класа. А сега шумно се възмущаваше, че на всичкото отгоре ще трябва да плаща и за хотел. На сутринта, когато все пак тръгнахме за Лондон, беше много трудно да се каже кой от двама ни е в по-лошо настроение. Мисля, че ще бъде най-добре да отидете направо на улица Бейкър. Посъветвах глас, го господин Холмс може би ще ви даде някакви нови инструкции. Ако и те струват колкото предишните, изобщо не са ми притрябвали. Озъби се Амбърли с недоволна гримаса. Въпреки това благоволи да тръгне с мен. Своевременно бях предупредил Холмс в колко часа ще пристигнем. Само, че вместо него намерихме бележка, в която ми съобщаваше, че е заминал за Люишем и ще ни чака там. Това беше неочаквано, но още по-голяма беше изненадата ни, когато го открихме в гостната на нашия клиент, при това не сам. До него седеше тъмнокос човек с строг вид и непроницаема физиономия, с тъмни очила и голяма масонска игла на вратовръзката. Това е моят приятел господин Баркър, Представи ни го Холмс. Той също се занимаваше с вашия случай, господин Джошуа Амбърли, макар че не работехме заедно. Но и двамата искаме да ви зададем един и същ въпрос. Господин Амбърли се стовари тежко в креслото. Очевидно предусети заплаха. Прочетох го в напрегнатия му поглед и в потръпването на чертите. И какъв е този въпрос, господин Холмс? Един единствен. Какво направихте с двата трупа? Амбърли скочи и изхриптя като кон, трескаво размахвайки костеливите си ръце. Остата му бе разтворена и в този момент приличаше на хищна птица, долетяла от кошмарите. За един единствен миг Амбърли разкри пред нас истинския си лик, зловещ демон с душа, не по-малко уродлива от тялото, което обитаваше. Когато отново се стовари на стола, господинът поднесе ръка към устата си, сякаш за да сподави пристъп на кашлица. Холмс се хвърли към него като същински тигър, Сграбчи го за гърлото и наведе главата му към пода. От разтворената уста на бившия търговец на Бои изпадна някаква бяла таблетка. Не се опитвайте да се измъкнете по най-лекия начин, Джошуа Амбърли. Нещата трябва да се доведат до край и по установения ред. Какво ще кажете, Баркър? Пред вратата чака Файтон, усмихна се нашият мълчалив познайник. До гарата са не повече от 200-300 метра. Ще отидем заедно. Уотсън, ти ще останеш тук. Ще се върна след половин час. В мощното то на някогашния търговец на бои се криеше лъвска сила. И все пак беше безпомощен в ръцете на двамата мъже, които го държаха здраво. Амбърли се мяташе, извиваше се и всячески се стараеше да се измъкне, но двамината все пак успяха да го довлекат до файтона. Когато най-сетне потеглиха, започна моето самотно бдение в тази зловеща къща. Не бе минали половин час и Холмс се появи отново, съпроводен от симпатичен млад полицейски инспектор. Оставих Баркър да се погрижи за формалностите. Обясни ми той. Ти, Уотсън, не познаваш Баркър. Това е моят най-голям съперник по цялото крайбрежие на Съри. Когато ми разказваше за оня висок, тъмнокос мъж, никак не ми беше трудно да си представя цялата картинка. Впрочем, той успешно е разрешил немалко случаи в практиката си, нали инспекторе. Действително Баркър на няколко пъти се е изпречвал на пътени, сдържано отговори инспекторът. Несъмнено и той си служи с непозволени методи, като мен самия. Нали знаете, че тъкмо непозволените методи понякога се оказват най-действени? Докато вие, например, с вашите вечни предупреждения всичко, което кажете, може да бъде използвано срещу вас, никога нямаше да успеете да изтръгнете признание от този негодник. Вероятно нямаше. Но, така или иначе, ние постигаме същите резултати, господин Холмс. Не мислете, че нямахме свое виждане по случая и че нямаше да го пипнем. Моля да ме извините, но как искате да не се чувстваме засегнати, когато вие напредвате, служейки си с методи, които за нас са недопустими и така бързо разрешавате случаите, обирайки всички лаври. Вече няма да има нищо подобно, Макинтън. Обещавам ви, че от сега нататък ще ви държа в течение. А пак Баркър правеше само това, което му нареждах. Инспекторът видимо се развесели. Изключително благородно от ваша страна, господин Холмс. Похвалите или обвиненията не означават почти нищо за вас, а ние сме поставени в съвсем различно положение, когато вестникарите започнат да ни засипват с въпроси. Така е вярно, но когато започнат да ви засипват с въпроси, както сам се изразихте, добре ще е да има какво да им отговорите. Какво, например, ще кажете, когато някой съобразителен и предприемчив репортер ви запита какво по-точно е събудило подозренията ви и в края на краищата ви е помогнало да се доберете до истината. Инспекторът изглеждаше съвсем объркан. Все още не сме уверени, че разполагаме с убедителни доказателства, господин Холмс. Вие твърдите, че щом задържаният прави опит за самоубийство в присъствието на трима свидетели, фактически признават, че е убил жена си и любовника й, с други доказателства разполагате ли? Имате ли заповед за обиск? Трима полицаи са тръгнали насам. Заповедта е от тях. В такъв случай, не след дълго ще разполагате с безспорни доказателства. Труповете трябва да са скрити наблизо. Претърсете мазетата и градината. Няма да ви отнеме много време да огледате всички подобни места. Къщата е по-стара от водопроводната инсталация. Някъде наоколо трябва да има кладенец, който вече не се използва. Опитайте късмета си там. Но как разбрахте за този кладенец? И как е станало всичко? Най-напред ще ви разкажа какво всъщност се е случило, а след това ще ви дам обясненията, които дължа на вас и в още по-голяма степен, на моя много търпелив приятел. Той ми оказа неоценима помощ. Но преди всичко искам да ви помогна да вникнете в начина, по който разсъждава престъпникът. Той е толкова необичаен, че съм склонен да мисля, че нашият убиец го чака по-скоро психиатричната клиника за престъпници в Бродмур, отколкото бесилото. Разум, устроен като неговия, в много по-голяма степен би подхождал на някой италианец от средновековието, отколкото на наш съвременник, поданик на нейно величество. Амбърли е бил отвратителен скъперник и така е бил изтормозил жена си с стиснатостта си, цепенето на косама на две, че тя е станала лесна плячка за всеки авантюрист. И ето тък му такъв любител на приключения излиза на сцената под образа на пристрастение към шаха млад доктор. Джошуа Амбърли е играел шах великолепно, а това, Уотсън говори за човек с изключително комбинативен ум. Подобно на всички скъперници, е бил извънредно ревнив, ревността му е придобила маниакални размери. Основателно, или не, бившият търговец на бое е заподозрял, че жена му, му изневерява с младия доктор. Решил е да си отмъсти и е подготвил плана за отмъщението си с дяволска хитрост. А сега е лате с мен. Холмс ни поведе по коридора с такава увереност, сякаш години наред бе живял в тази къща. Накрая спря пред разтворената врата на съкровищницата. Фу, ужасно смърди на боя, извика инспекторът. Тъкмо това бе и първата улика, поясни Холмс. Трябва да благодарите на наблюдателността на доктор Лодсън, който пръв обърна внимание на това, макар и да не успя да направи съответните заключения. Но тъкмо той ме наведе на вярната следа. Защо ли му бе притрябвало на този човек да си вмирисва къщата по никое време? Очевидно, за да прикрие някаква друга миризма която би могла да предизвика подозрение и да го издаде. След това ми хрумна, че тази стая, както виждате, има желязна врата и кепенци на прозорците. Едно помещение, което се затваря херметически. Съпоставете тези два факта. Какво означават те? Бих могъл да стигна до отговора на този въпрос, единствено при положение, че имах възможност да огледам къщата лично. За мен вече нямаше никакво съмнение, че тук се крие нещо наистина сериозно защото когато отидох на касата на театъра в Хаймаркет, тук отново трябва да изразя благодарност на доктор Уотсън за наблюдателността му. Установих, че през въпросната вечер никой не е седял нито на място номер 30, нито на 32-ро на ред Б ба на балкона. Следователно, Амбърли не е стъпвал в театъра и алибито му пропада. Той е направил груба грешка, като е допуснал моят проницателен приятел да забележи номера на мястото, на което е трябвало да седи госпожа Амбърли. Така възникна въпросът, как бих могъл да огледам къщата. Тогава изпратих така наречения ми клиент във възможно най-затънтеното селце, за което се сетих. И при това така, че да няма възможност да се върне същия ден. За да предотвратя всякакви изненади, изпратих с него и доктор Уотсън. Разбира се, признавам, че името на достопочтения викарий намерих в Крокфорд. Достатъчно ясен ли съм? Изпипа на работа, възкликна възхитено инспекторът. И така, след като вече не се страхувах, че някой може да ми попречи, спокойно влязох в къщата. Влизането с взлом винаги ме е привличало като възможна професия, с която бих могъл да се захвана и не се съмнявайте, че ще бъда един от най-добрите. Та ето какво открих благодарение на сръчността си. Виждате ли тръбата за гаста по край перваза? Много добре. Тя се издига към стената под известен наклон, а там въгъла е кранът за гаста. Трабата, както виждате, минава през цялото помещение и стига до гипсовата розетка в средата на тавана, където другите гипсови орнаменти я прикриват. Краят е оставен отворен. Завъртили се кранат, помещението ще се напълни с газ. Когато вратата и прозорецът са затворени плътно, а краната е отвъртян до край, не ми се вярва, че човек, попаднал в тази тясна стайчка, ще остане в съзнание повече от две минути. Не мога да си представя с каква дяволска хитрост убиецът е успял да ги примами вътре, но веднъж пристъпили този прак, двамата вече са могли да разчитат единствено на неговата милост. Инспекторът разгледа с интерес газовата тръба. Един от нашите служители спомена, че е усетил миризма от газ, каза той. Но разбира се, прозорецът и вратата тогава вече са били широко отворени, а е миришило преди всичко на боя. Престъпникът навярно се е захванал с боядисването още предния ден, точно така ни каза. И после какво, господин Холмс? После ли? После се случи нещо съвсем неочаквано за мен. Някъде призори, тък му се промъквах през прозорчето на килера, когато една ръка ме стисна за яката и нечий глас изрече. Какво търсиш тук, негоднико? Когато успях някак да си извъртя главата, видях тъмните очила на моя приятел, и съперник господин Баркър. Срещата беше твърде забавна и двамата се засмяхме. Оказа се, че е наето роднините на доктор Рей Ернест да разследва изчезването му и също бе стигнал до заключението, че тук има нещо наредно. Бе наблюдавал къщата от няколко дни и когато доктор Уотсън посетил Амбърли, Баркър решил, че в това има нещо подозрително. Не успял да задържи Уотсън, но когато забелязал, че на разсъмване някакъв човек се опитва да се промъкне през прозорчето на килера загубил търпение. Разбира се, тутък си му обясних как стоят нещата и от тук нататък продължихме да разследваме случая заедно. Но защо с него? Защо не с нас? Защото ми дойде на ум да подложа Амбърли на малка проверка, която даде блестящи резултати. Страхувах се, че няма да се съгласите да отидем толкова далеч. Инспекторът се усмихна. Вярно, можеше и да не се съгласим. И така, господин Холмс, ако правилно съм ви разбрал, вие се отказвате от случая, и предоставяте на нас всичките си материали по него. Разбира се, това е обичайната ми практика. В такъв случай ви изказвам благодарност от името на полицията. Случаят е изяснен с ваша помощ. На нас няма да ни е трудно да открием двата трупа. Ще ви покажа едно дребно, но ужасяващо веществено доказателство, каза Холмс. Сигурен съм, че Амбърли не го е забелязал. Инспекторе, за да постигнете успех в тази работа, винаги трябва да се поставяте на мястото на другия и да си мислите какво бихте направили самият вие на негово място. За това е необходима известна доза въображение, но пък си струва усилията да си представим, че сте затворен в тази стайчка и ви остава да живеете по-малко от две минути, но искате на всяка цена да си разчистите сметките с чудовището, което може би още издавателства над вас от другата страна на вратата. Какво ще направите? Ще напише бележка. Точно така. Ще искате да съобщите на хората каква е причината за смъртта ви да пишете на хартия, няма смисъл. Негодникът ще я види. Но ако я напишете на стената, може би ще я забележи някой друг. Вижте тук, малко над перваза е надраскано с червен химически молив в нас Нил. Толкос, какво значи това? Нали и сам виждате, че надписът е на не повече от 30 см над пода. Когато го е писал, нещастникът вече е барял душа на пода. И преди да довърши посланието си, е загубил съзнание. Опитвал се е да напише. Нас ни уби Джошуа Амбърли, така го разбрах и аз. Следователно, ако намерите в убития химически молив. Ще потърсим, не се съмнявайте. А ценните книжа? Какво ли е станало с тях? Явно за кражба не може и дума да става. А Амбърли все пак наистина е притежавал ценни книжа. Направихме проверка. Бъдете сигурни, че джентълменът ги е скрил на безопасно място. Възнамерявал е, когато историята отшуми и започне да се забравя, да ги извади отново и да разтраби, че двамата виновници в неочакван пристъп на разкаяние са му изпратили задигнатите книжа по почтата или че са ги загубили и така документите са се върнали при него. Е, да. Вие, разбира се, винаги имате отговор на всеки въпрос. Измърмори инспекторът. Той, така или иначе, е трябвало да се обърне към нас, но убийте ме, не мога да разбера защо е потърсил и вашите услуги. От чиста фукня отговори Холмс. Смятал се за голям умник и се е чувствал толкова уверен в себе си. Та не е могъл да си представи, че някой ще разкрие игрите му. Освен това, ако се наложи, спокойно е можел да каже на някой подозрително настроен съсед. Какво ли не направих? И в полицията ходих, ангажирах дори самия Шерлок Холмс и пак нищо. Инспекторът се засмя. Ще се наложи да преглътнем това ваше дори, господин Шерлок Холмс, каза той. Не си спомням друг случай, разкрит по толкова майсторски начин. Няколко дни по-късно моят приятел ми подхвърли един брой от излизащия на две седмици вестник Норт Сари Обзървър. Между смразяващи кръвта заглавия, първото от които гласеше убежището на ужаса, а последното – блестящо полицейско разследване, бе отпечатана цяла вестникарска колона, посветена на събитията, за които разказах. Заключителният абзац е съвсем достатъчен, за да даде представа за стила на цялото писание. Той гласеше, изключителната, невероятна проницателност на инспектор Макинтън, стигнал до потрясаващото заключение, че миризмата на боя е била предназначена да прикрие друга изобличаваща миризма, на газ, например, разтърсващото смело предположение, че така наречената съкровищничка би могла да бъде и стайчка на смърта, както и последвалото блестящо разследване довело до откриването на двете тела в изоставения кладенец, хитроумно прикрит с една кучешка колибка. Ще останат в историята на криминалистиката като убедителен и вдъхновяващ поколенията пример за изключителната интелигентност и неподражаемото майсторство на нашите професионални детективи. Е, хайде, макинта не момче на място. Промърмори Холмс, снисходително усмихнат. Нищо, Уотсън, прибави и този случай към нашите архиви все някой ден истината за него ще може да бъде разказана. Артър Конан Дойл, забулената наемателка. Като си помисли човек, че активната детективска практика на господин Шерлок Холмс продължи цели 23 години и че аз имах уникалната възможност да работя с него през 17 от тях, както и да водя бележки за случаите, които разследваше, веднага би трябвало да стане ясно, че имам на разположение огромно количество материали, Отнасящи се до дейността му. Така че проблемът, който е стоял пред мен, винаги е бил не да намеря история за разказване, а коя история да избера. Папките с моите записки, подредени в дълга редица, запълват цял библиотечен рафт и освен това няколко обемисти куфара, претъпкани догоре с документи, които, трябва да отбележа, представляват изключително богат източник на сведения за бъдещите изследователи не само на престъпността, но и на обществените и правителствените скандали в късно викторианската епоха. Като става дума за тези неща, трябва да уверя авторите на всички изпълнени с болка писма, умоляващи и настояващи да бъде запазена честа на техните семейства или доброто име на прославените им прадеди, че няма защо да се страхуват и могат да бъдат напълно спокойни. Изискването за пълна дискретност и високото съзнание за професионална етика, с които винаги се е отличавал приятелят ми, остават в сила и днес, докато подбирам материалите. Няма да бъде излагано ничие доверие. Затова категорично се противопоставям на всички опити, предприемани от разни хора, да се добърят до въпросните документи с цел да ги унищожат. Известен ми е източникът на тези посегателства и трябва да заявя, че ако те се повторят, съм упълномощен от господин Холмс да направя достояние на обществеността цялата история, отнасяща се до един известен политик, един фар и един дресиран корморан. Обеден съм, има поне един читател, който ще разбере за какво става дума. Не бива да се смята, че всеки от случаите, които Холм се е разследвал, му е предлагал възможността да разгърне онази изключителна проницателност и наблюдателност, с които бе надарен и които съм се постарал да разкрия в моите спомени. Понякога приятелят ми трябваше да полага огромни усилия, за да откъсне плода, друг път той едва ли не сам се търкуваше в скута му. Нерядко в тези истории се преплитаха ужасяващи човешки трагедии, които изискваха от него да покаже не толкова невероятните си професионални възможности, колкото чисто човешко отношение. Една такава история искам да разкажа сега. Разбира се, в изложението си съм направил известни промени, отнасящи се до името и мястото, но фактите са напълно достоверни. Веднъж към обед в началото на 1896 г. получих спешна бележка от Холмс, с която ме молеше да отида незабавно при него. Когато стигнах там, заварих го в потъналата в тютюнев дим стая в компанията на една възрастна жена, настанила се в креслото срещу него. Изглеждаше блага и миловидна, видът ти бе на здрава и приятно закръглена провинциална стопанка. Да ти представя госпожа Мерило от Саут Брикстън, посочи с плавно движение на ръката гостенката си, моят приятел. Ако имаш намерение да се отдадеш на порочните си навици, Уотсън, госпожа Мерило няма нищо против тютюневия дим. Нашата посетителка ще ни разкаже една прелюбопитна история, която може би ще има и по нататъшен развой. И в такъв случай присъствието ти би могло да се окаже полезно. Всичко, което мога да сторя. Надявам се, ще ме разберете, госпожо Мерило, че ако отида при госпожа Рондър, бих искал да имам свидетел. Добре ще е, ако успеете да я накарате да осъзнае това преди нашето пристигане. Бог да ви благослови, господин Холмс, възкликна дамата. Тя до такава степен е нетърпелива да се срещне с вас, че каквото и да направите, все ще е добре. В такъв случай ще пристигнем рано след обед. Но преди да тръгнем, да огледаме още веднъж фактите, с които разполагаме. Пък и едно подробно повторение ще даде възможност на доктор Лоцън да се запознае с положението. Казахте, че госпожа Рондър е ваша наемателка вече 7 години а през цялото това време сте зърнали лицето и един единствен път. И кълна се в Бога, ще ми се и тогава да не го бях виждала, възкликна госпожа Марило. Доколкото разбрах, лицето й е било жестоко обезобразено. О, господин Холмс, едва ли може да се каже, че това изобщо беше лице. Такова чудо беше, че даже млекарят, като я зърна само веднъж да надниче през горния прозорец, си изпусна гюма, тъмлякото млякото заля цялата градина пред къщата. Сега разбирате ли що за лице е, а пък като я видях аз, то пък се случи, без тя да се усети. Тя веднага се закри с шепи и извика. Е, госпожо Мерило, вече знаете защо никога не си свалям вуала? Знаете ли нещо повече за нея? Нищичко, когато дойде, не донесе ли някакви препоръки? Не, господине, обаче плати в брой, при това много пари. И сипа ми на масата найема за три месеца в предплата, без изобщо да се пазари или да спори за условията, които поставих. Бедна жена като мен не може да си позволи да изпусне такава възможност. Стана ли дума защо е избрала тъкмо вашата къща? Ами тя е доста далеч от пътя, по-изолирана от останалите къщи. Освен това, аз нали съм сама жена, нямам семейство, никой няма в къщата. Мен ако питате, госпожата трябва да е огледала и другите къщи и накрая е решила, че моята и върши най-добра работа. Търси самотение и е готова да плаща за него. Освен тези случайни показвания, според вас, тя никога не си е показвала лицето от първия до последния ден. Е, добре, историята е доста любопитна, крайно интригуваща и никак не се очудвам, че искате да я разгадаем. Не, господин Холмс, не че искам. Аз съм си напълно доволна, щом редовно си получавам найема. Пак и къде ще намеря по-кротка и безшумна квартирантка, която при това не създава никакви ядове. Какво тогава ви притеснява? Здравето и господин Холмс. Тя направо се топи и нещо ужасно се върти в главата й. Убийство! Крещи понякога. Убийство! Пък веднъж извика колкото и глас държи. Ах, ти безмилостен звяр! Отвратително чудовище! Хем през нощта беше и виковете и прокънтяха из цялата къща, тръпки ме побиха, цялата се разтреперих, казвам ви. А сутринта значи отивам при нея. Госпожо Рондър, вика ми, ако нещо ви тежи на душата, тук имаме свещеник, разправям и аз и полиция си имаме, все някой от тях ще може да ви помогне. Боже, Господи, само не полиция, провикна се госпожата. А поповете какво могат да направят, когато нещо вече е минало? Е, все пак, продължи квартирантката ми, ще ми олекне на душата, ако някой научи истината, преди да умра, ами тогава. Вика ми, като не щете да се разправяте с поповете, не го ли знаете оня там, детектива де, дето във всички вестници пише за него. Ще прощавате, господин Холмс. А пък тя, наемателката де, направо подскочи, като споменах за вас. Той ми трябва, развика се госпожата. Как не ми е дошло по-рано на ум? Доведете го тук, госпожо Мерило. Пък ако не ще да дойде, кажете му, че аз съм жената от цирка на Рондър. Така му кажете, и ако пак не ще, споменете му името Абас Парва, ей тук го е написала това Абас Парва. Не може да не поиска тогава да дойде, ако наистина е такъв, какъвто си мисля. Наистина ще дойда, съгласи се Холмс. Много добре, госпожо Мерило. Искам малко да поговоря с доктор Уотсън. Това ще запълни времето ми до обед. Към три часа ни чакайте в дома си в Брикстън. Шерлок Холмс едва изчака, докато посетителката излезе от стаята, клатушкайки се като патица. Позволявам си да го кажа, тъй като начинът на придвижване на госпожа Мерило не би могъл да бъде описан другояче. В прилив на бясна енергия приятелят ми се хвърли върху купчината книжа, въгъла на стаята. Няколко минути се чуваше само шумът от прелистваните страници. Накрая Шерлок очевидно откри това, което търсеше, защото и сумтя с задоволство. Така се бе развълнувал, че дори не се изправи, а продължи да седи на пода, кръстосал крака като някакъв причудлив буда, заобиколен от разхвърлени папки, а една бе разтворена на коленете му. На времето този случай ми създаваше главоболие. Уотсън, ето тук са се запазили бележките ми по него. Признавам си честно, тогава не стигнах до никъде. И въпреки това, твърдо бях убеден, че следователят греши. Нищичко ли не си спомняш за трагедията при Абас Парва, не Холмс. Виждаш ли, а тогава вече бяхме заедно. Но, впрочем, и моите впечатления бяха съвсем повърхностни, понеже нямаше на какво да се опрем, пък и нито една от замесените в случая страни не потърси услугите ми. Може би ще си направиш труда да прелистиш вестниците. Няма ли да ми дадеш някакви ориентири? Никак няма да е трудно. Вероятно и сам ще си спомниш докато ти разказвам. Рондър, разбира се, беше фамилно име, под което се подвизаваше цяла циркова трупа. Негови съперници бяха Умбуел и Сейнджер, едни от най-големите собственици на циркови трупи по това време, но изглежда, Рондър здравата се е бил пропил. Та той и циркът му по време на трагедията са били съвсем изпаднали. Циркът се бил разположил за нощувка при Абас Парва, за тънтено селце в Бъркшир, когато се случила тази ужасна история отивали към Уимбълдън и сълцето им било на път. Спрели просто да пренощуват, а не да изнасят представление. Сълцето е съвсем малко и не биха събрали никаква публика. Сред другите животни в цирка имало един великолепен северноафрикански лъв, наречен Сахарски цар. Обикновено Рондър или жена му влизали по време на представление в клетката му. Погледни на тази снимка ясно се вижда, че Рондър е бил огромен машкар, напомнящ нерез по вид, докато жена му е била извънредно привлекателна. При следствието се установило, че лъвът наистина е бил опасен, но както се случва, никой не е обръщал внимание на това. Било обичайно Рондър или съпругата му да хранят лъва късно вечер. Понякога отивал само единият, понякога двамата, но никога не давали на друг да върши тази работа, защото смятали, че докато сами го хранят, лъвът ще гледа на тях като на свои благодетели и няма да им направи нищо лошо специално онази нощ преди 7 години, отишли двамата при животното и тъкмо тогава се разиграла кошмарната драма, чието подробности и до сега остават неизяснени. Изглежда, някъде около полунощ целият лагер бил вдигнат на крак от ревовете на животните и писъците на жените. Всякакви коняри и други работници в цирка изхвърчали от палатките си. На светлината на фенерите, които носели, пред тичащите хора се разкрила ужасяваща гледка. Рондър лежал с разбита глава. По тила му личали дълбоки белези от ногтите на някакво животно. Бил проснат на десетина метра от клетката, която заела отворена. Недалеч от вратата й е лежала възнак госпожа Рондър, а над нея се бил надвесил ръмжащият лъв, който така бил разкъсал лицето й, че трудно било човек да си представи, че жената ще оживее някога. Неколцина от работниците от цирка, предвождани от атлета Леонардо и Клоуна Грикс, прогонили звяра с пръти, успели да го вкарат обратно в клетката и веднага го заключили в нея. Как лъвът е успял да излезе от клетката, не се е разбрало. Предположили, че двамата са имали намерение да влязат в клетката, но когато вратата се е открехнала, животното е скочило върху тях. Следствието не открило нищо друго интересно, освен, че обезумялата от болки жена крещяла страхливец. Страхливец, докато я пренасели в семейния фургон. Изминали 6 месеца преди да бъде в състояние да даде показания ала тогава следствието било вече надлежно прекратено с категоричното заключение, че причина за инцидента е нещастен случай. А каква друга причина може да има? Попитах. Въпросът ти е основателен. И все пак едно-две неща не даваха мира на младия Едмандс от Бъркширското полицейско управление. Бива си го този момък, умът му реже като браснач. По-късно го изпратиха в Алахабад. Та той се отби при мен да изпушим по една лула и тогава се запознах с този случай. Не е ли един слабоват рус момък? Точно той. Сигурен бях, че ще се сетиш. Е, какво го е тормозило? И двамата бяхме озадачени от някои неща. Беше дяволски трудно да си представим смислено какво точно се е случило. Да видим нещата от гледна точка на лъва. Изведнъж се озовава на свобода. И какво прави? С пет-шест скока за стигарондър, който се опитва да избяга. Следите от ногти са отзад на главата му. И го поваля. След това, вместо да скочи и да го удари на бяг, лъвът се връща при жената, която е останала близо до клетката и не мърда оттам, поваля я и разкъсва цялото й лице. После жената крещи нещо, което навежда на мисълта, че мъжът ѝ е излъгал някакви нейни надежди. Та какво ли е можел да стори горкият, за да й помогне? Виждаш ли колко е объркано? Да, има и още нещо. Спомням си го сега, като премислям цялата история. Според някои свидетели в същото време, когато лъвът почнал да ръмжи, а жената да пищи, някакъв мъж също крещял ужасен. Несъмнено е бил Рондър. Добре, но едва ли можеш да чуеш някой да крещи от ужас, докато лежи с разбит череп. Най-малко двама свидетели разказаха, че някакъв мъж крещял и виковете му се смесвали с писъците на жената. Според мен в този миг целият лагер е викал, крещял, пищял. Що се отнася до останалото, мисля, че мога да предложа решение. Ще се радвам да го обсъдим. Мъжът и жената са били заедно на десетина крачки от клетката, когато лъвът е излязал. Мъжът е побягнал на една страна и лъвът го е повалил. На жената и е хрунало да влезе в клетката и да залости вратата. Това е било единственото и спасение. Запътила се е натам, но пред самата клетка звярат я е догонил и я е съборил. Била е бясна от бягството на мъжа си, което само е подсилило и яроста е на лъва. Ако двамата са се били изправили смело срещу него, навярно са щели да го укрутят. Затова е крещяла, страхливец. Превъзходно, Уотсън. Теорията ти има само един недостатък. Какъв? Ако и двамата са били на десетина крачки от клетката, как лъвът е излязъл на свобода? Възможно ли е някой техен враг да го е пуснал на свобода? А защо животното ще се нахвърля толкова свирепо отгоре им, когато е било свикнало да си играе и да прави номера с тях в клетката? Възможно е същия този враг да го е раздразнил. Холмс се замисли и известно време не каза нищо. Всъщност, Уотсън, някои неща са в подкрепа на твоята теория. При Живерондър е имал много неприятели. Едманс ми разказваше, че когато се напиел, ставал направо нетърпим. Бил голям скандалджия, псувал и налител на бой на всеки, който му се мернал. Склонен съм да допусна, че крясъците чудовище, чудовище, за които ни разказа нашата посетителка, са били предизвикани най-вече от кошмарни, нощни възпоменания за скъпия покойник. Но така или иначе, от нашите разсъждения и теории няма да има никаква полза, докато не разполагаме с всички факти. Уотсън, на бюфета има студена яребица и бутилка Монраше. Да се подкрепим и да възстановим силите си преди краткото ни пътуване. Когато файтонът ни стовари пред къщата на госпожа Мерило, пухкавата дама ни посрещна пред разтворената врата на скромното си усамотено жилище. Стана ни напълно ясно, че главната причина за нейната загриженост бе вероятността да изгуби една щедро и редовно плащаща наемателка. Затова преди да се качим, тя ни помоли да не казваме и да не правим нещо, което би могло да има нежелателни последици. След като известно време я успокоявахме, двамата с Холмс я последвахме по стръмното, заслано сефтино килимче стълбище и не след дълго влязохме в стаята на тайнствената квартирантка. Озовахме се в тясно, зле проветрено помещение, лъхащо на мухъл, в което нямаше нищо странно, при положение, че обитателката му рядко излизаше. От продължителното гледане на зверове, в клетка самата жена, по силата на някакво отмъщение на съдбата, бе придобила вид на затворено животно. Седеше в паянтово кресло, наместено в най-тъмния ъгъл на стаята. От дългите години бездействие, фигурата и се бе отпуснала и загробяла, но си личеше, че на времето е изглеждала прекрасно. Дори и сега от нея се излъчваше някаква ленива чувственост пред лицето и до горната устна бе спуснат плътен тъмен вуал, който само подчертаваше великолепно оформената и уста и деликатната брадичка. От пръв поглед личеше, че е била действително изключително красива жена. Гласът и бе плътен и приятен. Името ми не ви е непознато, господин Холмс. Заговори дамата. Знаех си, че то ще ви накара да дойдете. Така, уважаема госпожо, макар и да нямам представа откъде сте научили, че проявявам интерес към вашия случай. Научих го още докато се лекувах. Тогава дойде да ме разпитва господин Едманс, провинциален детектив. Май му наговорих куп лъжи, но мисля, че беше по-разумно, отколкото да му каже истината. Обикновено по-разумно е да се казва истината. Защо все пак го излъгахте? Защото от това зависеше съдбата на друг човек. Наясно съм, че беше нищожество и не заслужаваше такъв жест, но не ми се искаше гибелта му да ми тежи на съвестта. Та нали бяхме толкова близки с него? Но сега вече тази пречка е отпаднала, така ли? Да, този човек не е жив. В такъв случай, защо сега не разкажете на полицията всичко? Защото съществува още една личност, с която трябва да се съобразявам и това съм самата аз. Едно ново полицейско разследване неизбежно ще предизвика скандал и ще има шумен отзвук в обществото. Няма да имам сили да го понеса. Не ми остава дълго да живея и искам да умра, необезпокоявано от никого. Желанието ми бе да се срещна с човек, свързан с правосъдието, на когото да разкаже моята ужасяваща история. Та когато си отида от този свят, нещата да излязат наяве. Госпожо, вие ме ласкаете, но в същото време аз съм човек с чувство за отговорност. Не мога да ви обещая, че след като изслушам вашата история, няма да сметна за свое задължение да предам случая на полицията. Не мисля така, господин Холмс. Познавам достатъчно добре характера и методите ви на работа, тъй като от няколко години следя всичко свързано с вашата дейност. Четенето е единственото удоволствие, което съдбата все още не ми е отнела. По тази причина пропускам малко от важните неща, които стават по света. Така или иначе, ще се възползвам от присъствието ви и ще ви разкажа трагедията, каквито и последици да има. Поне ще облегче душата си. Двамата с моя приятел ще ви слушаме с най-голямо внимание. Жената стана от креслото и взе от скрина снимката на някакъв мъж личеше си, че е професионален акробат, мъж с великолепна физика, скръстил яките си ръце върху издутия граден кош. Под тежките му мустаци играеше усмивка. Самодоволната усмивка на мъж завоювал много жени. Това е Леонардо, промълви жената. Леонардо, атлетът, който е давал показания, същият. А на тази снимка, ето го моя съпруг. Лицето на снимката беше отвратително. Нещо средно между човек и свиня, или по-точно, между човек и глиган, толкова отблъскващо с бруталните си черти. Неволно човек си представяше как тази противна уста скърца с зъби и се облива в пяна в пристъп на ярост, а малките ожесточени и злостни очички пръскат неописуема злоба към целия свят. Примитивен грубиян, негодник, скандалджия, същински звяр. Всичко това беше изписано на гледащото ни от снимката лице с увиснала и тежка челюст. Тези две снимки ще ви помогнат да разберете цялата история, джентлмени. Аз бях бедно момиченце от цирка и растях върху стърготините, с които насипват арената. Още преди да навърша 10 години, започнах да скачам през обръч. Когато пораснах и станах жена, този човек ме обикна, ако мога така да се изразя, стига животинската му поход да бъде наречена любов. И така, в един ужасен миг, станах негова съпруга. От този ден попаднах в самия ад. А това ужасно изчадие бе дяволът, който ме измъчваше. Всеки в цирка знаеше какво ми се налага да изтърпявам. Зарязваше ме заради други жени. Ако се оплачих, този извърк ме връзваше и ме пребиваше с камшика си за езда. Всички го ненавиждаха от все сърце и искрено ме съжаляваха, но не можеха с нищо да ми помогнат. До един трепереха пред него, защото и трезвен беше чудовище, а като се напиеше, като нищо можеше да убие човек. Колко пъти го наказваха за физическо насилие, а също и за жестоко отношение към животните, но той беше богат и окото му не мигваше от глобите. Най-добрите артисти ни напуснаха и циркът взе да запада. Крепеше се само благодарение на Леонардо и мен, а също и на малкия Джими Грикс, клона. Горкият, него всъщност изобщо не биваше да размива публиката, но правеше каквото беше по силите му, за да ни помогне да свързваме някак двата края. По това време Леонардо заемаше все по-голямо място в живота ми. Сами се уверихте какъв хубавец беше. Сега вече зная какъв немощен дух се е криел в прекрасното му тяло, но в сравнение с съпруга ми изглеждаше като самия Архангел Гавраил. Леонардо ме съжаляваше и ми помагаше колкото можеше и така постепенно близостта ни прерасна в истинска любов. Дълбока, силна и страстна любов. Любов, за каквато до тогава само бях мечтала, без да вярвам, че ще я срещна. Мъжът ми заподозря нещо, но освен грубиян и побойник беше и страхливец, макар че единственият, на когото имаше страха, бе Леонардо. Отмъщаваше си, както си знаеше, като още повече засилваше тормоза над мен. Една нощ писъците ми доведоха Леонардо до вратата на нашия фургон. Тогава трагедията едва се размина, но с любовника ми скоро осъзнахме, че е неизбежна. Така нареченият ми съпруг не заслужаваше да живее повече. И двамата с Леонардо решихме, че трябва да умре. Гимнастикът имаше бърз и комбинативен ум. Той състави плана за убийството. Това не значи, че хвърлям цялата вина върху него. Бях готова да направя всичко заедно с моя любим. Но аз не съм толкова умна и хитра, за да измисля подобно нещо. Измайсторихме една тояга, по-точно Леонардо я направи в единия и край бе налято Към него прикрепи пет дълги и остри стоманени гвоздея с остриетата навън. Така бяха разположени, че да наподобяват лапата на лъва. С тази тояга трябваше да бъде нанесен смъртоносният удар по главата на мъжеми, като едновременно с това се надявахме да подведем следствието, че лъвът, който щяхме да пуснем на свобода, му е видял сметката. Беше тъмно като фрок, когато двамата с мъжеми както обикновено отидохме да нахраним животното. В една цинкова кофа носехме парче сурово месо. Леонардо дебнеше до ъгъла на големия фургон, по край който трябваше да минем, за да стигнем до клетката но любовникът ми се оказа твърде муден и ние с мъжа ми вече го бяхме подминали, без той да успее да нанесе удара си. Тогава Леонардо ни последва на пръсти и аз ясно чух как напълнената соловото яга разби черепа на мъжа ми. Сърцето ми подскочи от радост. Затичах се и откачих куката, която придържаше вратата на клетката на лъва. И тогава се случи нещо ужасно. По всяка вероятност сте чували, че дивите зверове, особено лъвовете, Реагират мигновено на миризмата на човешка кръв и тя извънредно силно ги възбужда. Когато отворих клетката, животното инстинктивно усети, че е убит човек. Щом се вмъкнах вътре, лъвът тутък си скочи отгоре ми. Вероятно Леонардо можеше да ме спаси. Ако моят възлюбен бе изкочил напред и бе цапардосал животното стоягата, навярно щеше да се справи с него. Но той се бе паникосал. Чух го как крещи от ужас. Миг след това го видях как се обърна и побягна. Тъкмо в този момент зъбите на лъва се забиха в лицето ми. Вече се задушавах от горещия му зловонен дъх, от болка почти загубих съзнание. Опитвах се с длани да изблъскам настрани огромните, вонящи, опръскани с кръв челюсти и пищях за помощ. До съзнанието ми достигна, че лагерът се размърда, след което си спомням като преспелена, че група мъже Леонардо, Грикс и още някои други ме измъкват изпод лапите на огромния лъв. Това е последното, което си спомням. Господин Холмс, когато дойдох на себе си след дълги месеци, прекарани в безсъзнание и видях отражението на лицето си в огледалото, обсипах лъва с проклятие. О, как само го проклинах, но не защото ме бе обезобразил, а защото ме бе оставил жива. От този момент нататък, господин Холмс, имах едно единствено желание и разполагах с достатъчно пари, за да го осъществя. Исках само да се скрия, така че никой да не вижда клетото ми лице и никой от хората, които познавах, да не може да ме открие. Само това ми оставаше и това направих. Раненото животно се скрива в дупката си, за да дочака смърта. Такъв е и краят на Юджиния Рондър. След като клетницата завърши своя разказ, за известно време се възцари пълно мълчание. Не след дълго Холмс протегна дългата си ръка и погали дланта и с такъв израз на съчувствие и отзивчивост, каквито рядко бях виждал у него горкичката, промълви той. Горкото момиче, наистина понякога за човек, е трудно да проумее пътищата на съдбата. Ако не съществува някакво възмездие, дори и в друг свят, тогава този свят тук е някаква жестока подигравка. А какво стана с този Леонардо? Не съм го виждала, не бях и чувала нищо за него. Може би не биваше да се озлобявам толкова. Нищо чудно след историята, слава да се е залюбил с някой от жените, които ни следваха из провинцията при пътуванията. Но не можеш току така да отхвърлиш любовта на една жена. Този човек ме изостави в лапите на лъва, заряза ме, когато имах нужда от помощ и въпреки това нямах сили да го пратя на бесилото. Беше ми все едно какво ще стане с мен. Нима може да има нещо по-ужасно от живота, който водя сега. Но аз стоях между Леонардо и съдбата му. А той вече не е жив, така ли? Да, удавил се миналия месец, докато се къпел някъде край Маргейт. Прочетох за това във вестниците. А какво ли е направил с онази тояга, наподобяваща ноктите на лъв, която е най-чудноватата и несъмнено находчива част от цялата история? Не мога да ви кажа, господин Холмс. До лагера имаше Варовикова кариера, а под нея – дълбок заблатен вир. Може би е на дъното му. Все едно това сега не е толкова важно. Случаят е приключен. Наистина, въздъхна жената. Приключен е. Бяхме станали да си вървим но някаква нотка в гласа на бившата госпожа Рондър привлече вниманието на Холмс. Той мигновено се извърна към нея. «Животът ви не принадлежи само на вас», – рече натъртено той. «Не правете глупости. Каква полза има от моя живот? Как можахте да го кажете? Да вземем пример от болния търпеливо понасящ мъките си. Това е едно от най-важните неща, които трябва да научи този свят. Загубил способността да понася страдание. Отговорът на жената бе действително ужасяващ. Тя пристъпи напред, където падаше ярка светлина и повдигна вуала си. Питам се вие как бихте го понесли. Гледката наистина бе ужасяваща. Не съществуват думи, които могат да опишат как изглежда едно лице, когато всъщност лицето го няма. Двете живи дълбоки и така прекрасни кафяви очи блестяха печално сред зловещите останки от онова, което някога е било лице, и тъкмо те правеха гледката още по-трудно поносима. Холмс вдигна ръка в знак на дълбока жалост и протест, след което и двамата излязохме от стаята. Два дни по-късно, когато навестих приятеля си, той с известна гордост ми посочи някакво синьо шишенце, оставено върху полицата над камината. Взех го, на него с червено бе написано. Отровно, когато го отворих, в стаята се разнесе приятната миризма на горчиви бадеми. Цяноводородна киселина, попитах. Точно така. Пристигна по почтата, придружена от бележка, в която пишеше «Изпращам ви моето изкушение». Реших да последвам съвета ви толкова. Струва ми се, Уотсън, че можем да се досетим коя е храбрата жена, която ни го е изпратила. Артър Конан Дойл, имението Шоскам. Шерлок Холмс дълго стоя надвесен над един не особено силен микроскоп. След това рязко се изправи и впери тържествуващ поглед в мен. Лепило, Уотсън, каза той. Няма никакво съмнение, че е лепило. Обърни внимание на разпръснатите частици от страни. Наведох се към окуляра и го нагласих така че да мога да виждам по-добре. Влаканцата несъмнено са конци от палто от Туит. Онези грапави сиви частици са, разбира се, прах. От лявата страна по повърхността се е образувала окисна коричка. За кафеникавите петънца в средата няма съмнение, че са лепило. Чудесно, възкликнах и се разсмях. Готов съм да се съглася с теб, но какво значение има всичко това? По този начин могат да се открият безспорни доказателства, отговори приятелят ми. Може би си спомняш, че в случая със свети Панкратии недалеч от мъртвия полицай намериха един каскет. Обвиняемият обаче отрича шапката да е негова. Но той е майстор на рамки за картини, а те често използват лепило. Това някой от твоите случаи ли е? Не, любезни приятелю. Мари Вейл vale от Скотланд Ярд ме помоли да се позанимая. Откак разкрих онзи фалшификатор на монети благодарение на частиците от цинк и мед, по шевовете на маншетите му, в полицията най-после започнаха да оценяват колко важно нещо е микроскопът. Шерлок нетърпеливо погледна часовника си и добави: Очаквам да дойде един нов клиент, но май закъснява. Между другото, Уотсън, разбираш ли нещо от конни състезания? Трябва да разбирам. Нали пръскам по тях близо половината от военноинвалидната си пенсия? При това положение ще станеш мой наръчник по конни състезания. Какво можеш да ми кажеш за сър Робърт Норбъртън? Говори ли ти нещо това име? Ами да, и така може да се каже. Въпросният господин живее в имението Шоскам. Знам го със сигурност, понеже едно лято се бях запилял на там. Всъщност, Норбъртън за малко щеше да нагази в твоята област. Какво е станало? Ами веднъж на шиба скамшик, самия сам брюър, прочутия е ли Хвар от улица Кързан, и то на хиподрума в Нюмаркет. За малко не му видя сметката. Виж ти любопитно. И често ли се различа по този начин? Как да ти кажа, ползва се с името на доста опасен човек. Един от най-безразсъдните ездачи в Англия преди няколко години излезе втори на националното прескачане на препятствие. Определено е от хората изпреварили поколението си. Отишъл е твърде напред в сравнение с връзниците си. По време на регенството трябва да е бил забележителна фигура. Боксьор и атлет, любовник на прекрасни дами, залагал е значителни суми на конните надбягвания и в крайна сметка Тръгвайки по лошия път, е стигнал толкова далеч по него, че може и да не успее да се върне. Гениално, Уотсън, обрисува го целия с няколко думи. Вече ми се струва, че го познавам. А за имението Шоскам, какво можеш да ми разкажеш? Само това, че се намира посред Шоскамския парк и че там се отглеждат и обучават прочутите Шоскамски коне. И главният треньор се нарича Джон Мейсън, добави Холмс. Не се чуди на осведомеността ми. Писмото, което държа, е от него. Какво друго можем да научим за Шоскам? Почна да ми става интересно. Другата тамошна забележителност са шоскамските шпаньоли, спомних си аз. Нито една киноложка изложба не минава без тях. Най-рядката порода в Англия. Господарката на имението Шоскам особено се гордее с тях. Жената на сър Робърт Норбъртън, предполагам, сър Робърт никога не се е женил. Живее с овдовялата си сестра Лейди Биатрис Фолдър. Значи тя живее при него. Не, точно обратното. Имението беше собственост на покойния и съпруг сър Джеймс Фолдър. Норбъртън няма никакви права върху него. Лейди Биатрис ще разполага с имението до края на живота си. След това то ще бъде върнато на брата на съпруга й, но до тогава всички приходи от него са за нея. И предполагам, брат и Робърт прахосва въпросните приходи. Горе-долу е така. Той е жив дявол в човешки образ и сигурно доста и усложнява живота. Но съм чувал, че тя въпреки всичко е много привързана към брат си. Но все пак какво не е наред в Шоскам? Това бих искал да узная и аз. И доколкото виждам, човекът, който ще ни каже нещо повече по въпроса, пристига. Вратата се отвори и влезе висок, гладко избръснат мъж с остри черти на лицето и неприветливо изражение, характерно за хората, които се разправят с коне или с момчета. А господин Джон Мейсън трябваше да се справя с много коне и с много момчета и изглежда, не правеше особена разлика между тях. Той се поклони сдържано и се настани на стола, който му посочи Холмс. Получихте ли бележката ми, господин Холмс? Получих я, но нищо не можах да разбера от нея. Въпросът е твърде деликатен, за да излагам подробностите на хартия. Пък и нещата са сложни. Такива неща се обясняват само на четири очи. На ваше разположение сме. Преди всичко, господин Холмс, струва ми се, че моят работодател, сър Робърт, съвсем се е побъркал. Холмс повдигна очудено вежди. Тук е улица Бейкър, а не Харли, където са докторите, обясни той. И все пак, какво ви кара да мислите така за господаря си? Как да ви кажа, уважаеми господине, ако някой направи една-двещо роти, това сякаш е вреда на нещата, но когато всичко, което върши, е налудничево, тогава щеш-не-щеш щеш, започваш да си задаваш въпроси. Имам чувството, че грижите около Шоскамския принц и предстоящото състезание съвсем са му размътили мозъка. Това е жребецът, който подготвяте ли? Най-добрият в Англия господин Холмс. Ако се е появил някой по-добър, ще го науча. Ще бъда съвсем откровен. Тъй като зная, че сте истински джентлмен и каквото и да си кажем, ще си остане между нас. Сър Робърт трябва на всяка цена да спечели състезанието. Затънал е до гуша в дългове и това е последната му възможност. Всички пари, които имаше, или успя да вземе на заем, са вложени в този кон. Направи всичко възможно. За да подсили още повече шансовете му за успех. Всичко се пазеше в пълна тайна. Какви ли нехитри ни измисляхме? Как успяхте, щом конят е толкова добър? Никой няма и най-малката представа за възможностите му. Сър Робърт постъпи много разумно. Действаше крайно предпазливо с онези, които събират сведения за конете и после ги продават. Всичко се пазеше в такава тайна, че господарят извеждаше на разходка вместо принц друго конче, родено от същата майка приличат си като две капки. Но препуснат ли накрая принца е напред с две дължини, че и повече. Господарят ми вече не може да мисли за друго, освен за състезанието. От това зависи целият му живот. Докато мине състезанието, сър Робърт ще успее да удържи хварите. Но ако принц загуби с сър Робърт е свършено. Това наистина изглежда доста рисковано. И все пак какво налудничево виждате тук? Как да ви кажа, достатъчно е да погледнете господаря и ще ви стане ясно не ми се вярва през нощта да мигва и за минутка. Денем ми и нощем е в конюшните. Чак очите му са помътнели. Много му дойде. Нервите му са съвсем разхлопани. Освен това, и държането му към Лейди Биатрис сякаш коренно се промени. Как по-точно се промени? Ами те винаги са били в най-близки отношения. И двамата имаха едни и същи вкусове, тя също обичаше конете като него. Всеки ден по едно и също време, дамата отиваше с Файтона да види конете, на всичкото отгоре принц и беше любимец. Само щом чуеше трополенето на колелата по чекъла, жребчето веднага наостряше уши. Всяка сутрин изприпкваше да посрещне кабриолета на господарката и да си получи захарчето. Но вече не е така. Защо? Ами изглежда. Тя изведнъж загуби всякакъв интерес към конете. От една седмица, когато минава по край конюшните, Лейди Биатрис само процежда по едно добър ден. Смятате, че са се скарали. Сигурен съм. И е било ожесточено, яростно, страховито скарване. Иначе, защо господарят ще гони любимия испаньол, едно кученце, което тя обичаше като свое дете? Преди няколко дни го хариза на стария Барнс, съдържателя на зеления дракон, на три мили от имението. Наистина изглежда странно. Разбира се, като се имат предвид воднянката и слабото й сърце, едва ли може да се очаква госпожата да излиза на разходка със сър Робърт. Но, така или иначе, преди той прекарваше всяка вечер по два часа в стаята й. Тя му беше изключително добра приятелка, силно привързана към него, и той можеше да прави каквото си иска. Но това свърши. Вече не стъпва при нея. А тя очевидно го взема много при сърце. Станала е мрачна и замислена, а на всичкото отгоре се пропи, господин Холмс взе да пие като смок. А лейди Биатрис не пиеше ли преди да настъпи това отчуждаване? Е, пиваше, но напоследък често се случва за една вечер да обърне цяла бутилка. Поне Стивънс, икономът, така ми каза. Всичко се е променило, господин Холмс, и съм сигурен, че в тая работа има нещо гнило. Освен това, умът ми не побира какво ще търси господарят в подземието на стария параклис посред нощ. И кой е човекът, с когото се среща там? Холмс по три ръце. Моля ви, продължавайте, господин Мейсън. Разказът ви става все по-интригуващ. Най-напред икономът забелязал сър Робърт да отива там. И то в полунощ, когато валяло като изведро. На следващата нощ обикалях около къщата и съвсем ясно видях, че господарят отново излезе. Двамата с Стиван стръгнахме по но трябваше много да внимаваме, защото лошо ни се пишеше, ако сър Робърт ни забележеше. Негова милост има такива едни тежки юмруци и размахали ги хич не гледа кой е насреща му. Та по тая причина ние с иконома се страхувахме да се приближим повече, но и така виждахме господина съвсем ясно. Той се запъти към подземието, което според малвата се обитава от духове, а там го чакаше някакъв човек. Къде е това злокобно подземие? В парка, сър, има един стар порутен параклис. Ама много стар, никой не би могъл да каже кога е строен. Та под него има подземие. Местните хора разказват какви ли не страхоти. Денем си е тъмна, влажна и усамотена саборетина, но едва ли ще се намерят и колци на смелчаци от околностите, които да дръзнат да се приближат до нея през нощта. Господарят обаче не се страхува. Никога от нищо не се е страхувал. Но какво ли ще търси там посред нощ? Чакайте малко, прекъсна го Холмс. Казвате, че е имало и друг човек. Ами сигурно е бил някой от конярите или от прислугата в къщата. Трябвало е само да видите кой е бил, а после да го разпитате. Там е работата, че не го познавам. Как можете да сте толкова уверен? Мога, защото го видях, господин Холмс. Това стана на следващата нощ. Когато си тръгваше към къщи, сър Робърт мина покрай двама ни с Стивънс. Ние се криехме в храсталака и треперехме като зайци, понеже от време на време луната надничеше и зад облаците и господарят можеше да ни види. После чухме, че и другият човек се размърда. От него не ни беше страх. Затова, щом сър Робърт изчезна, се изправихме и се престорихме, че просто сме излезли да се поразходим на лунна светлина. Така че уж съвсем случайно и невинно минахме съвсем близо край непознатия. Здрасти, мой човек! Ти кой беше? Вика му. Той изглежда, не ни беше чул, та се ококори през рамо, ама все едно, че бе видял самия дявол да се измъква от ада. Изкрещя колкото му глас държи и търти да бяга. Здравата бягаше, за минутка изчезна от погледа ни. Повече ни го чухме, ни го видяхме. Така и не разбрахме кой беше този човек и какво търсеше там. Но го видяхте съвсем ясно на лунната светлина. Да, видяхме го. Мога да се закълна, че в лицето приличаше на гузен пес. Чуде се какво общо може да има той със сър Робърт. Холмс се помълча. А кой се грижи за лейди Биатрис Фолдър? Попита той най-накрая. Камариерката и Кари Еванс. От пет години е на служба при нея. И несъмнено е изцяло предана господин Мейсън се размърда притеснено. Че е предана, предана е. Отговори той след кратко мълчание. Само, че няма да ви каже на кого. Гледай ти, възкликна Холмс. Не обичам да се ровя в чужди тайни. Напълно ви разбирам, господин Мейсън. Положението е съвсем ясно. От това, което доктор Лотсън ми разказа за сър Робърт, разбирам, че нито една жена не е в безопасност около него. Не мислите ли, че недоразуменията между брата и сестрата са свързани с нещо такова? А колкото до тази работа, тя се знае отдавна. Но е възможно леди Биатрис по-рано да не е забелязвала. Да предположим, че внезапно е научила за връзката им. Поискала е да се отърве от тази жена. Брат ти обаче не се е съгласил. Дамата страда от слабо сърце и практически не може да се движи самостоятелно. Тя не разполага с други средства да наложи волята си. Чуди се как да се отърве от омразната прислужница. Отказва да говори, супи се, започва да пие. Разгневеният сър Робърт изпраща любимия испаньол надалеч. Така нещата си идват на мястото, нали? Е, може би да, до някъде. Точно така. А каква е връзката с нощните посещения в старото подземие? Нещо не се получава. Не, сър, не се получава. А и още нещо не мога да разбера. Защо му е притрябвало на сър Робърт да разравя трупове? При тези думи Холмс направо подскочи в креслото. За това разбрахме едва вчера, след като ви писах. Вчера сър Робърт замина за Лондон, а ние двамата с Стивънс отидохме в подземието. Всичко си беше както обикновено, ваша милост, само дето в единия ъгъл намерихме останки от човешко тяло. Осведомихте полицията, надявам се. Нашият посетител мрачно се усмихна. Как да ви кажа, сър, не мисля, че щяха да се заинтересуват особено. Въгъла се търкаляха само черепът и няколко кости на човек, умрял преди векове. Може би дори и преди хилядолетие. Но по-рано тези кокали ги нямаше. Мога да се закълна, както ще се закълне и Стивънс. Някой наскоро ги бе захвърлил въгъла. Напълно съм сигурен, че преди там нямаше нищо. Какво направихте с тях? Ами оставихме ги, както си бяха. Много разумно сте постъпили. Казвате, че сър Робърт е заминал вчера. Върнали се вече. Очакваме го днес. А кога сър Робърт пропъди кучето на сестра си? Точно преди седмица. Животинчето скимтеше пред къщичката, която покрива стария кладенец, а не е сутрин сър Робърт беше в особено лошо настроение. Така се нахвърли на кученцето, да си помислих, че направо ще му свети маслото. После господарят го даде на Жокея Санди Бейн и му заповяда да занесе псето при стария Барне в зеления дракон, да не му се мяркало повече пред очите. Известно време Холмс остана безмълвен и умислен. Пушеше най-старата и най-опушена от лулите си. Все още не разбирам какво искате от мен, господин Мейсън, каза накрая. Не можете ли да говорите по-определено? Може би това е по-определено, господин Холмс, отговори нашият посетител, извади от джоба си лист хартия, разгъна го внимателно и показа въглено парче кост. Холмс го разгледа с интерес. Къде го намерихте? В мазето, точно под стаята на лейди Биатрис, се намира пеща за отоплението на къщата. От някое време отоплението без безпряно. Но сър Робърт се оплака, че му е студено и настоя да го пуснем отново. Едно от моите момчета, Харви, свърши тая работа. Момъкът ми донесе това нещо същата сутрин, когато бе почиствал пеща. Намерил го, докато изгребвал пепелта. Не му харесала тази работа. И на мен не ми харесва, отговори Холмс. Какво ще кажеш, Уотсън? Парчето кост бе почти уваглено и все пак нямаше съмнение, каква е била анатомичната му функция горна част на човешка бедрена кост. Заключих. Именно, възкликна Холмс и изведнъж станал много сериозен. По кое време вашият момък ходи при пеща? Зарежда я всяка вечер и след това си тръгва. В такъв случай всеки може да отиде там, по което и да е време на нощта. Да, така е. Може ли да се влезе там отвън? Отвън може да се влезе само през една врата. Има и друга, но тя води към стълбището, което излиза в коридора където е стаята на Лейди Биатрис. Нагазихме в дълбоки води, господин Мейсън. Освен това, доста мътни. Твърдите, че с нощи сър Робърт не е бил в имението. Така ли? Не е сър, нямаше го. Следователно, човекът, който е горил костите в пеща, не може да е бил сър Робърт. Така излиза сър. А как стои въпросът с риболова в тази част на Бъркшир, върви ли? По лицето на честния и почтен коняр се изписа недоумение очевидно реши, че за пореден път в неспокойния си живот е попаднал на безнадежно побъркан. Какво да ви кажа, уважаеми господине? Чувал съм да говорят, че в улея на воденицата имало пастърва, а в езерото на замъка се намирали штуки. Чудесно, защото ние с Уотсън сме заклети поклонници на въдичарството, нали така, Уотсън? Трябва да ни обясните как да отидем до зеления дракон. Ще пристигнем до вечера. Не е необходимо да ви казвам, че не бива да се срещаме с вас, господин Мейсън, но някоя бележка би могла да стигне до нас и аз ще ви потърся, щом намеря за добре. Когато навлезем поне малко в същността на нещата, ще искам да чуя и вашата преценка. Та така в една приятна майска вечер двамата с Холмс се озовахме сами в първокласно купе на път за Шоскам, гаричка, на която влакът спира само при поискване. Багажникът над главите ни беше задръстен от всякакви риболовни ками въдици, макари, кощета, нахвърлени, както дойде. От гарата по един селски път стигнахме до старомодна гостилница, където добродушният и стопанин Джошуа Барнс взе много при сърце плановете ни за тотално изтребление на рибата в близките околности. Как е имали риба в езерото на замъка? Дали може да се хване някоя штука там? Попита Холмс. Лицето на съдържателя помръкна. Не ви съветвам да ходите там, господине. Току виж сте се озовали в езерото, още преди да сте уловили и едно парче. Че как така? Заради сър Робърт, ваша милост. Той зорко бди да не се промъкне в парка някой от ония, съгледвачите, дето събират сведения за конете и после ги продават. И ако забележи, че двама непознати обикалят толкова близо до конюшните, ще ги гони до дупка и няма да им се размине. Сър Робърт не е склонен да поема никакви рискове с тия работи, ама никакви. Чувах, че имал кон, който ще участва в големите надбягвания. Ами да, чудесен млад жребец. Всички ще заложим на него. И то големи суми, а сър Робърт е до гуша в дългове заради тоя кон. Между другото, човекът ни изгледа изпитателно. Надявам се, не сте от съгледвачите, нали? А не, ни най-малко. Ние сме само двама уморени лондончани, дошли да се порадват на чистия бъркширски въздух. Е, в такъв случай сте попаднали където трябва. Хубаво си починете. Само не забравяйте какво ви казах за сър Робърт. Той е от уния, дето първо стрелят, а после питат кой е. Стойте по-далеч от парка. Разбира се, господин Барнс. Така и ще направим. Между другото във вашата трапезария забелязах един прекрасен шпаньол. До сега не съм виждал толкова чист екземпляр. Няма друг като него и аз така мисля. Чистокръвна шускъмска порода. По-хубав няма в цяла Англия. Аз самият съм любител на кучета, обясни Холмс на съдържателя. Мога ли да попитам колко струва едно такова куче? Много повече, отколкото бих могъл да платя. Сър, това кученце ми го даде самият сър Робърт, като ми каза да го държа вързано и да не го изпускам за миг от очи. Ако се мерне в замъка, лошо му се пише и на него, и на мен. И все пак имаме някой и друг кос, Уотсън, каза ми Холмс, след като стопанинът ни остави. Играта съвсем няма да е от лесните, но до ден-два нещата ще си дойдат на мястото. Между другото, доколкото разбрах, сър Робърт още е в Лондон. Навярно тая вечер ще можем да се промъкнем в имението, без да ни е страх, че някой безумен смълчага ще се нахвърли отгоре ни. Искам на място да проверя някои неща. Имаш ли нещо предвид, Холмс? Само това, Уотсън, че нещо се е случило преди седмица или горе-долу тогава и той изцяло е объркало живота на обитателите на Шоскъм. Какво е било, можем само да гадаем по последствията. Във всеки случай, нещата в имението са се обърнали с главата надолу. Но това по-скоро ще ни помогне. Попаднали сме на съвсем обикновен, безцветен случай, в който няма нищо особено. Това е. Да видим сега с какво разполагаме. Братът внезапно престава да посещава любимата си сестра, която на всичкото отгоре е инвалид. Изпраща далеч кучето, към което е силно привързана. Нейното куче – Уотсън. Това нищо ли не ти говори? Нищо освен за братска злоба. Е, може и така де. Да Или пък. Всъщност, има и друга възможност. А сега да проследим как се развиват нещата от момента на спречкването. Ако е било спречкване, дамата не излиза от стаята си и с променя навиците си. Никой не я вижда, освен когато се разхожда в кабриолета с камериерката си, дори престава да се отбива в конюшните, за да види любимия си кон и както личи, здраво се залива. Това изчерпва случая, нали? Да, като изключим посещението в подземието. А, това са различни неща. За двете трябва да мислим по-отделно. Много те моля да не ги смесваш. Да означим първото са. То засяга леди Биатрис и има до някъде зловещ привкус, нали? Нищо не разбирам. Добре тогава. Да тръгнем по другата линия, да я наречем Б. Тя се отнася до сър Робърт. Той съвсем се е побъркал на тема спечелване на предстоящите конни състезания. Затънал е до гуша в дългове. Лихварите го дебнат от всякъде и кредиторите могат да сложат ръка на конюшните му за породисти животни. Той е безстрашен и отчаян човек. Каквито доходи има, идват от сестра му. Нейната камариерка е послушно уръдие в ръцете му. И така май стъпихме на твърда почва. Как мислиш? Добре да ми подземието. О, разбира се, подземието. Да си представим Уотсън. Не забравяй, че това е само едно нелепо предположение, хипотеза, за която за сега няма доказателства. Да си представим, че сър Робърт е премахнал сестра си. Драги Холмс, това е немислимо. Много е вероятно, Лотсън. Сър Робърт е издънка на благороднически род, но нали знаеш, във всяко стадо има мърша. За момент да допуснем, че това, което казах, е вярно. Значи нашият човек ще остане с вързани ръце, докато не спечели състояние. А единственият начин това да стане е шускъмският принц да победи. Тогава парите ще потекат като река. По тази причина той трябва да бъде тук още известно време. А за да стане така, ще трябва да се отърве от тялото на своята жертва, а също така да намери някого, който да се представя за нея достатъчно убедително. С помощта на камериерката това е напълно възможно, нали тя е негов доверен човек. Тялото на сестра му би могло да бъде пренесено в подземието. Едно рядко посещавано местенце. Докато изгори някоя нощ в пеща, но все пак ще останат някакви следи и ние вече ги видяхме, нали? Какво ще кажеш за това, Уотсън? Ще кажа, че ако изхождаш от подобно налудничево предположение, всичко е възможно. Мисля утре да проведем малък експеримент, Уотсън. Той ще ни помогне да хвърлим светлина по въпроса. А междувременно, ако искаме да играем убедително ролите си, добре ще е да поканим нашия домакин на чашка от неговото собствено винце и на сладки приказки за нравите на змьорките и кленовете. Това ми се вижда най-верният път към сърцето му. Пък и по време на разговора можем да научим някоя местна клюка, която да ни влезе в работа. На сутринта Холмс с удивление откри, че сме забравили да вземем страфта за штуки, което ни лишаваше от възможността да отидем на риболов него ден. Към 11 часа излязохме да се разходим, като приятелят ми се бе оговорил да вземем с нас и черния шпаньол. Стигнахме, обяви той, когато се изправихме при високите порти на парка, овенчани с два хералдически грифона. Според господин Барнс, всеки ден към пладне старата дама излизала на разходка и каретата й съвсем забавяла ход, докато портите се разтворят. Тък му в този момент и преди отново да е ускорил ход, искам да спреш кучияше, Уотсън, и да го попиташ нещо. Няма значение какво. Аз няма да съм с теб. Ще стоя зад живия плед и ще гледам, ако има и нещо за гледане. Не чаках много. След 15 на минути по дългата алея се зададе голям открит жълт файтон в пряга имаше два великолепни сиви коня, които пристъпваха бавно. Холмс се криеше с кучето зад хръсталака. Аз стоях на пътя и безгрижно си играех с бастунчето. Точно тогава се появи пазачът и вратите се разтвориха. Каретата бе забавила ход, така че имах възможност добре да разгледам хората в нея. Отляво седеше силно гримирана млада жена със светли. Почти ленени коси и немирни очи. От дясната и страна се бе настанила дама на почтена възраст с масивен гръб, а лицето и раменете й бяха омотани с куп шалове, които говореха за крехко здраве. Веднага, щом конете минаха през портата и излязоха на пътя, аз се приближих до колата, повелително вдигнал ръка. И когато кочияшет спря конете, го попитах дали сър Робърт е в имението Шоскам. В същия миг Холмс пристъпи напред и пусна шпаньола. С радостен вой, животинчето се спусна към каретата и скочи на стъпалото. Радостните приветствия на песа само след миг се превърнаха в ужесточена ярост и кучето ядовито захапа черния гюрук на колата. «Карай! Карай!» – рязко извика някой отвътре. Кучияшът пришпори конете и ние останахме сами насред пътя. «Е, Уотсън, свършихме работа!» – усмихна се Холмс, докато затягаше на шийника на врата на развълнувания шпаньол. Животното си помисли, че в кабриолета е неговата господарка, а се оказа, че там се крие непозната особа. Кучетата никога не грешат, но гласът беше мъжки. Извиках аз. Точно така. Така добавяме още един кос към уния, които държим у отсън. И все пак трябва да внимаваме. Както изглежда, моят приятел нямаше други планове за този ден, така че взехме рибарските си такъми и отидохме при воденичния улей да си опитаме късмета, в резултат на което за вечеря разполагахме с голямо блюдо пастърва. Едва след като приключихме с яденето, Холмс даде видими признаци, че жизнеността му се е възвърнала. И ето, че отново се озовахме на същия път, на който бяхме сутринта, и той отново ни отведе до портите на парка. Там ни чакаше някаква висока тъмна фигура. Оказа се, че това е нашият лондонски познайник, господин Джон Мейсън, конярят. Добър вечер, господа! Поздрави той. Получих бележката ви, господин Холмс. Сър Робърт още не се е върнал, но разбрах, че го очакват тази вечер. На какво разстояние от къщата е това подземие? Попита Холмс. На около 400 метра. В такъв случай спокойно можем да отидем до там. Не мога да си го позволя, господин Холмс. Щом се завърне, господарят веднага ще поиска да ме види, за да му каже какво ново има около принца на Шоскам. Разбирам. Значи ще трябва да свършим работа без вашата помощ, господин Мейсън. Само ни заведете до подземието и след това ще ни оставите. Нощта бе безлунна, Цареше непрогледен мрак, но Мейсън уверено ни водеше по обраслите с всякакъв треволяк шускъмски пътечки, додето пред нас не се изпречи някаква тъмна постройка. Това несъмнено беше старият параклис. Вмъкнахме се през процепа, който някога навярно е бил портик. Нашият водач, препъвайки се в купчини с рутена зидария, си проби път до ъгъла, където към подземието водеше стръмна стълба. Той драсна клечка кибрид и освети това навяващо скръп място мрачно и отдавна непроветрявано, с старини и изронени стени от грубо одялан камък, пълно с натрупани един върху друг ковчези. Някои бяха оловни, други – каменни, и камарите се издигаха нагоре до сводестия, богато украсен таван, който тънеше в тъмни сенки. Холмс запали фенера си, който хвърли тънка ивица, светлина върху печалната гледка. Лъчите се отразяваха от повърхността на ковчезите, много от тях украсени с грифоните и благородническите корони на старинния род, който запазваше белезите на своето достоинство дори отвъд прага на смъртта. Споменахте за някакви кости, господин Мейсън. Ще можете ли да ни ги покажете преди да си тръгнете? Ей ги там, въгъла. Мейсън направи няколко крачки и когато освети с Фенера посоченото място, изведнъж онемя от изненада. Като дойде на себе си, успя да каже: Изчезнали са. Така и очаквах, рече Холмс като се подсмихваше. Предполагам, че пепелта от тези кости и сега си седи в пеща, където са били изгорени. Но за какъв дявол на някого му е притрябвало да гори костите на човек, умрял преди стотици години, недоумяваше развълнуваният Джон Мейсън. Това трябва да разберем, каза Холмс. Само, че тази работа може да ни отнеме доста време, а не бива да ви задържаме. Предполагам, че ще можем да ви представим нашето разрешение преди разсъмване. След като Джон Мейсън си тръгна, Холмс се залови за работа. Той се зае внимателно да проучва ковчезите, като започна с един в центъра. Беше много стар, навярно още от времената на саксонците. Следваше дълга редица от нормандски юговци и така нататък, додето накрая стигнахме до сър Уилям и сър Денис Фолдър от 18 век. Измина цял час, а може би и повече, преди Холмс да попадне на един оловен ковчег, намиращ се съвсем в края, почти до входа на гробницата. Чух как едва чуто възкликна от задоволство. От бързите му, сръчни и целенасочени движения разбрах, че е открил онова, което търсеше. После нетърпеливо, но внимателно се заеда и следва с лупа тежкия капак. След това измъкна от джоба си един лост за разбиване, с който се опита да отвори ковчега. Пъхна го в пролуката и повдигна предната част на капака, която изглежда бе закрепена само с коби. Най-сетне капакът подаде и се разнесоха скриптене и скърцане но очевидно го придържаше още нещо, панти или нещо подобно. Тъкмо, когато най-сетне щяхме да видим какво има в ковчега, се наложи непредвидено да прекъснем. Горе в параклиса се разнесоха нечии стъпки. Беше твърдата и отчетлива походка на човек, дошъл тук с определена цел, който добре познава пътя. Горната част на стълбата се обля в светлина и в готическия проход се открои силуетът на този, който носеше фенера оказа се страховит мъжага, огромен на ръст и застрашителен на вид. Държеше пред себе си голям ветроопорен фенер, който пръскаше силна светлина. В нея се открояваше мъжествено лице с големи мостаци, над които блестяха две разгневени очи, които сякаш проникваха във всяко кътче на гробницата. Накрая мъжът спря неумолимия си поглед върху нас двамата. Неканените гости тук. Кои сте вие, дявол да ви вземе? Отекна мощният му глас. И какво търсите в моята собственост? И тъй като Холмс не отговори нищо, мъжът направи няколко крачки напред и вдигна тежкия бастун, който носеше. Чувате ли ме? Изрева той отново. Питам ви кой сте. Какво търсите тук? И заплашително размаха оръжието си. Вместо да се отдръпне оплашено, Холмс излезе напред да го срещне очи в очи. Аз също искам да ви задам един въпрос. Сър Робърт, заговори той с най-острия си тон. Кой е човекът в ковчега и какво търси тук? Холмс се обърна и разтвори капака на ковчега зад него. В светлината на фенера видях тяло, загърнато в чершаф от главата до петите, с разкривени черти на лицето и мътни изцъклени очи. Баронетът се олюля, извика силно и потърси опора в каменните саркофази. Как разбрахте? Извика той. Но веднага след това грубиянското му държане се върна. Какво ви влиза в работата? Казвам се Шерлок Холмс, заяви моят спътник. Може би името ми ви е познато. Така или иначе, Работата ми е да следя за спазването на законите. А вие, струва ми се, трябва да отговаряте за едно друго. Сър Робърт го изгледа кръвнишки, но тихият и хладен глас на Холмс и увереното му държане си казаха думата. За Бога, Холмс, не съм извършил никакво престъпление, проговори баронетът. Нещата, както изглеждат, са против мен, но уверявам ви, не можех да постъпя по друг начин. Ще се радвам, ако наистина е така. Но все пак по-добре е да запазите обясненията си за полицията. Сър Робърт сви широките си рамене. Е, щом трябва, така да бъде, да се върнем в къщата и там на спокойствие ще можете да прецените как всъщност стоят нещата. След 15 минути се намирахме в помещение, което, доколкото можах да преценя от редицата излъскани цеви, поставени зад стъклени витрини, бе оръжейната на старата къща. Стаята беше удобно обзаведена и сър Робърт не остави там за няколко минути когато се върна, водеше със себе си още двама души. Първо се появи цъфтящата млада жена, която бяхме зърнали в каретата, следвана от дребен мъж с мише лице, в чието държане имаше нещо отблъскващо и лукаво. И двамата изглеждаха напълно объркани, което значеше, че баронетът не бе имал време да им обясни какво се е случило. Това посочи ги сър Робърт, са господин и госпожа Норлът. Госпожа Норлът служи няколко години като камериерка и довереница на сестра ми под моминското си име Еванс. Доведох ги тук, защото разбирам, че най-добре ще е да ви кажа истината. А те са единствените двама души, които могат да потвърдят думите ми. Необходимо ли е, сър Робърт? Добре ли помислихте какво възнамерявате да направите? Извика жената. Аз категорично отказвам да поема каквато и да е отговорност, обяви съпруга ти. Сър Робърт го изгледа с дълбоко презрение. Цялата отговорност ще поема аз, заяви той. А сега, господин Холмс, чуйте едно просто изложение на фактите. Вие наистина сте навлезли твърде дълбоко в делата ми. Ако не беше така, нямаше да бъдете на мястото, на което ви намерих. Затова по всяка вероятност вече знаете, че се готвя да участвам в големите състезания с един Вран Кон и че всичко зависи от това дали ще успея да спечеля състезанието с него или не. Ако спечеля, всичко ще тръгне по мед и масло, ако загубя. Дори не ми се мисли какво ще стане тогава. Разбирам, вметна Холмс. Зависим съм от сестра си, лейди Биатрис, напълно зависим за всичко. При това е добре известно, че след смъртта и всички доходи от имението, както и самото имение, ще отидат при брата на покойния и съпруг. Аз пък съм затънал до гуша в дългове, изцяло съм в ръцете на лихварите. През цялото време ми беше ясно, че ако нещо се случи с сестра ми, ако тя почине, Кредиторите ми ще се нахвърлят върху това, което притежавам, като ято лешояди. Всичко ще бъде разграбено. Конюшните конете нищичко няма да оставят. Е, господин Холмс, така се случи, че сестра ми наистина почина точно преди една седмица. И вие не казахте на никого. Какво да направя? Това би означавало пълна разруха. Ако можех да отложа нещата с три седмици, всичко щеше да е наред. Съпругът на камериерката на сестра ми, ето този човек пред вас, е актьор. И тогава на нас ни хрумна, по-точно на мен, че би могъл за кратко да заеме мястото на сестра ми. Всъщност, той трябваше да се появява само по пладне в каретата, тъй като можеше да се уреди никой друг, освен камериерката и да не влиза в стаята й. Това не беше трудно. Сестра ми умря от воднянката, която я мъчеше години наред. Това ще трябва да реши следователят. Нейният лекар ще удостовери, че от месеци насам симптомите на болестта и предвещаваха подобна развръзка. И какво направихте? Тялото й не можеше да остане тук. Още първата нощ двамата с Норлът го преместихме в къщичката над стария кладенец, която отдавна не се използва и никой не ходи там. Обаче нейният любим шпаньол тръгна по пътите ни. Това псе непрекъснато скимтя пред вратата и аз веднага разбрах, че трябва да намеря по-сигурно място, за да скрия трупа. На другия ден успях да се отърва от шпаньола и преместихме тялото на сестра ми в подземието на Параклиса. Не съм проявил ни най-малко неуважение към паметай, господин Холмс, нито съм я оскърбил по някакъв начин. Такова нещо не бих си позволил. Въпреки това поведението ви ми се струва непростимо, сър Робърт. Баронетът тръсна нетърпеливо глава. Много е лесно да се каже, възпротиви се той. Може би нямаше да говорите така, ако бяхте на мое място. Нямате представа какво е. Човек не може спокойно да гледа как всичките му надежди и очаквания рухват в последния момент и да не положи усилия да ги спаси. Струваше ми се, че няма да е толкова непочтително, ако я положим за известно време в някой от ковчезите на предците на съпруга й. Все пак гробницата, в която почиват те, се намира на осветена земя. Отворихме един от тези ковчези, извадихме каквото имаше вътре и я положихме в него. Видяхте как. Колкото до останките, които извадихме, не можехме да ги захвърлим да се търкалят по пода на подземието. Двамата с ги внесохме в къщата, а през нощта той ги изгори в пеща. Това е моята история, господин Холмс, и ако искате да ви разкажа нещо друго, то ще бъде измислица. Известно време Холмс седя дълбоко замислен. Вашият разказ, сър Робърт, има един недостатък, проговори най-сетне той. Възлагате надеждите си на конните състезания и по тази причина няма да загубите най-важното, дори и кредиторите ви да сложат ръка на имението. Да, но жребецът също е част от него, а тях какво ги е грижа за моите залози? по всяка въроятност, изобщо няма да се занимават с коня. За нещастие, моят главен кредитор е и моят най-голям враг. Това е мошеникът сам Брюър, когато веднъж собственоръчно нашибах с къмшик в Нюмаркет. Как си представяте тъкмо той да се втурне да ме спасява? Добре, сър Робърт, каза Холмс, като се изправи. С тези въпроси, разбира се, ще трябва да се занимае полицията. Моето задължение бе да хвърля светлина върху фактите, а след това да се оттегля. Не аз ще преценявам доколко морално или благоприлично е било поведението ви. Уотсън вече е почти полунощ. Мисля, че трябва да поемаме към скромната си квартира. Сега вече е известно, че този любопитен епизод имаше много по-щастлив завършик, отколкото действията, предприяти от сър Робърт, заслужаваха. Шоскамският принц спечели голямото надбягване, а собственикът му получи 80 000 лири от залозите и успя да се разплати напълно с кредиторите си, които го държаха в ръцете си до последния миг. И след като изплати дълговете си, на сър Робърт му остана достатъчно, за да се наслаждава на живота с пълни шепи. Както полицията, така и следствието проявиха снисходителност при решаването на възникналите въпроси, като изключим лекото неодобрение относно закъснението при обявяването на смъртта на Лейди Биатрис. Така щастливият собственик се измъкна невредим от това, толкова странно приключение, за с Поприще, върху което не могат да паднат сенките от миналото, и доживя почетни старини.